Не беше нужно да съм си била, за да се досетя, че ще мине много време, преди Цезар отново да отвори дума за проекта си. Вниманието му не можеше да се задържи задълго върху каквото и да било, един от признаците на болестта му. 2 дни след разговора ни в театъра той напусна Тавромени, отиде на почивка сред пясъчните дюни на Африка и остана там повече от месец. Тъй като не бяхме стигнали по-далеч от избора на място за новия дворец върху скалата, камо ли да се споразумеем за вида му и нужните средства, аз изхвърлих всичко това от главата си до неговото завръщане. Дълбоко в себе си се надявах до тогава да е забравил напълно за целия проект. Възползвах се от отсъствието му, за да продължа работата си върху онова, което най-живо ме интересуваше в последно време – изследването върху живота на Траян VII Римско. Изключителният житейски път на този велик император до ден днешен не е осветен както подобава от историците. Това може да изглежда странно, като се има предвид дългата ни историографска традиция, водеща началото си от древността. Но от времето на Флавий Ромул насам тя като че се прекъсваше. Може би в тази епоха на велики мъже всички са били твърде заети да правят история и не са имали време да я пишат. Каквато и да е причината, до нас не е стигнала нито една щогода прилична книга за живота на забележителния Флавий Ромул, само суха хронология и тук там някой раболепен панегирик. За нрава на неговия наследник, тайнствения Гай Юлий Флавио, не се знае практически нищо, само мястото на раждане, както Флавий Ромул, и той е от Тараков, Испания, където съм роден аз самият, и държавните постове, които е заемал по време на дългата си кариера, преди да се възкачи на трона. Колкото до последния от тримата големи испанци, Траян VII Римско, чиято фамилия по някакво съвпадение е Драко, но не тя, а делата са му донесли прозвището Дракона, и тук отново се сблъскваме само с оскъдна хронология. Не е чудно, че 2 века след смъртта му никой не се е наел с нелеката задача да опише живота му. За един мъртъв Цезар можеш да пишеш без страх, но къде е човекът, който би го направил? Блестящата епоха на Възраждането твърде бързо отстъпва пред зараждащата се индустриализация и в това мрачно, опушено време печеленето на пари засенчва всичко останало, включително културата и просвещението. И ето ни сега отново в поредния период на упадък, когато короната преминава от едно нищожество към друго, а империята се разпада на отделни части, които 5 пари не дават за централната власт. Цялата енергия на управляващите ни като че отива за такива диви начинания като строителството на островърхи пирамиди в фараонски стил на Сицилия. Кой в такава епоха би дръзнал да застане лице в лице с величието на Траян VII Римско? Аз имам дебел ръкопис, на който мога да се позова. Възползвал съм се неведнъж от положението си в администрацията, за да се ровя в подземията на Капитолия, да отварям шкафове, запечатани преди 20 столетия, да изваждам на бял свят документи, за чието съществуване отдавна всички са забравили. Ровил съм се в записките на Сената, в данъчни списъци и мемуарите на висши длъжностни лица. С помощта на всичко това ми се удаде да превърна Траян Дракона и неговата епоха в жива реалност, ако не другаде, поне в собствените си мисли и в недописаната си книга. Каква фигура само? През целия си дълъг живот той е абсолютното олицетворение на силата, проницателността, целеустременността и енергията. С тези свои качества Траян VII Римско застава редом с основателя на империята Август Цезар, с Траян I Римско и Адриан, с Константин и Максимилиан III Римско, с великия си земляк Флавий Ромул. През всичките години до сега се запознавах с него, запознавах се с Дракона. И досегът до великата му душа ме обогати и укрепи духа ми. Какво знам за него, за този велик император, този Дракон, този мой далечен предшественик? Първо, че е незаконороден. Дълго се рових в регистрите на Тарако и околните селища за целия период от 2215 до 2227. Което би трябвало да е напълно достатъчно, и макар да открих няколко души с фамилията Драко в данъчните списъци, никой от тях не се беше женил официално или нямаше потомство, вписано в регистъра. Така че родителите на Дракона остават неизвестни, знае се само, че е бил зачислен на военна служба през 2241. В 3-ти Испански легион, от което си правя извода, че е роден между 2220 и 2225. По това време империята все още формално е под гръцко управление, но Испания, както и повечето западни провинции, е практически независима.
Тогава император е Лъв 11 Римско. Той се интересува повече от оставените от древните гърци произведения на изкуството, с които пълни двореца си, отколкото от случващото се в европейските територии на империята. Официално тези територии са поверени на западния император Никифор Кантакузин, негов далечен братовчет, но той е просто една от многото марионетки, заемали римския престол в този период. Знае се, че дори не е стъпвал в Рим, а предпочитал да прекарва времето си някъде на юг, близо до Неапол. Въстанието на запад започва от Испания, от родния ми град Тарако, с което особено се гордея. Храбрият и енергичен Флавий Ромул, син на овчари, може би дори не знаещ да чете, повежда армия от същите голтаци като него, сваля управниците на провинцията и се провъзгласява за император. Това става през 2193. Тогава е между 25 и 30 годишен. Никифор Кантакузин решава, че въстанието е просто някакъв дребен метеж и е съмнително, че Василев Слъв 11 Римско изобщо е знаел за него в началото. Ала не след дълго съседната провинция Лузитания преминава на страната на метежника, след нея Британия и Галия. Една по една западните територии се отдръпват от безпомощното правителство в Рим, докато най-сетне Флавий Ромул влиза в столицата, превзема императорския дворец, праща войска на юг да арестува Никифор и го заточава в Египет. През 2198 година пада и цялата източна империя. Лъв 11 Римско предприема прословутото си пътешествие от Константинопол до Равена, където подписва договора, провъзгласяващ Флавий Ромул за император не само на запада, но и на източните територии. Флавий управлява в продължение на 30 години. Обединението на империята не му е достатъчно и той предприема още една изумителна стъпка – обиколка на Африка от към юг, която го извежда до бреговете на Индия, а може би и по-далеч, до непознати земи отвъд нея. Флавий е първият от императорите мореплаватели и вдъхновяващ пример за още по-прославения пътешественик Траян VII Римско. Ала честолюбието му е безгранично. Той мечтае за пътешествие на запад, към двата континента на Нова Рома отвъд океана. Стотици години преди него безразсъдният император Сатурнин пропилява огромни суми в стремежа си да завоюва Перу и Мексико, но претърпява съкрушително поражение. Провалът на това начинание до такава степен отслабва империята както във военно, така и в стопанско отношение, че само за някакви си 50 години гърците успяват напълно да я завладеят. Благодарение на тази печална страница от нашата история Флавий си дава ясна сметка, че никога няма да покори свирепите народи от новия свят, но се надява поне да установи с тях търговски отношения и още от самото начало на царуването си прави опити в тази насока. Наследникът му, Флавий, надживява всичките си синове, е също испанец от Тарако, Гай Юлий Флавио, но от знатно потекло, чието семейство вероятно е финансирало въстанието на Флавий. Той също е могъщ, воин и блестящ император, но между две личности от такъв мащаб, каквито са Ромул и Траян Дракона, днес ни се струва по-скоро обединител, отколкото новатор. По време на царуването си между 2238 и 2253. Той продължава изследователската политика на своя предшественик, като набляга повече на пътешествията до новия свят, отколкото до Азия и Африка. В същото време Флавий се стреми да укрепи връзката между двете части на империята, латинската и гръцката, нещо, на което самият Ромул обръща твърде малко внимание. Именно по времето на Гай Флавий израства Траян Дракона. Първото му военно назначение изглежда е в Африка, където скоро се отличава при потушаването на Александрийското въстание, а после и в спирането на грабежите на юг от Картаген, където върлуват пустинни банди. Не е ясно как е попаднал в поле зрението на императора, но вероятно причината е в испанския му произход. Във всеки случай през 2248 той вече командва преторианската гвардия. Тогава е едва 25 годишен. Не след дълго получава званието първи трибун, после и консул, а през 2252 година преди смъртта си, Гай Флавий официално го осиновява и го обявява за свой наследник. Сякаш Флавий Ромул се е преродил, когато Траян Дракона се възкачва на трона под името Траян VII Римско. На мястото на надменния патриций Гай Флавий лидва още един испански селянин, изпълнен с неизтощимата енергия, отвела Флавий до върховете на властта, и могъщият му смях отеква по целия свят от висотата на престола.
И наистина Траяне Флавии, но в по-голям мащаб. И двамата били едри мъже, но Траян били истински великан. Аз, неговият далечен потомък, също съм много висок. Тъмната му коса се спускала почти до кръста. Челото му било високо и благородно, очите му, зорки и пронизващи като на орел, а гласът му се чувал от Капитолийския хълм до Яникула. Можел да изпие бъчвичка вино и да не му проличи. Живял 80 години и имал 5 жени, не по едно и също време, бързам да уточня, и безброй любовници. Наплодил 20 законни деца, десетото от които е собственият ми далечен прадядо, и такава орда от копелета, че днес почти във всеки град по света може да се види ястребовото му лице, оживяло чрез някой негов далечен потомък. Обичал не само жените, а и изкуството, особено скулптурата и музиката, покровителствал и науките, които били занемарени при изнежените, свикнали на лек живот гърци. Траян отделил много средства за съживяване на математиката, астрономията и инженерното дело. Обновил изцяло древния център на Рим, като го напълнил с дворци, университети и театри, сякаш до тогава нямало такива. Но това изглежда му се видяло недостатъчно и той се насочил на изток, към провинцията Панония, и превърнал малкото градче Вения на река Данубий във втора столица със собствен голям университет, театри, огромна сенатска сграда и императорски дворец, едно от чудесата на света. Твърдял, че Вения, макар и по-мрачна и студена от слънчевия Рим, е по-близо до сърцето на Европа. Той не би допуснал империята отново да бъде разделена. Построявайки втора столица в центъра на Европа, Траян имал поглед както върху Британия и Галия, така и на север към тевтонците и на изток към гръцките територии, при това без да изпуска юздите от собствените си ръце. Той обаче не оставил задълго в новата си столица, както впрочем и в Рим. Бил постоянно в движение, ту се появявал в Константинопол, за да напомни на азиатците, че имат император, ту тръгвал към Египет, Сирия или Персия, често се насочвал на север на лов за диви зверове в хиперборейските земи или посещавал родната си Испания, където превърнал древния град Севиля в главно пристанище за корабите, заминаващи за новия свят. Бил неуморим. А след 25 години царуване дошъл мигът, когато потеглил на най-голямото пътешествие в живота си, онова, заради което ще го помнят поколенията. Околосветското пътешествие, започнало и завършило в Севиля и обхванало почти всички народи по земното кълбо, и цивилизовани, и варварски. Дали някой преди него си е представил подобно нещо? В историческите документи, които съм виждал, не се споменава нито дума за такова начинание. Разбира се, едва ли някой се е съмнявал сериозно, че светът е сфера и може да бъде обиколен. Това се вижда с просто око, когато гледаме към хоризонта и представата, че някъде има край и непредпазливите моряци ще се стоварят в пропастта, е просто залъгалка за деца. Нямаме никакво основание и да се боим, че някъде в южните морета има непроходима зона, обхваната от пламъци, както вярват от памти века простите хора. Минали са 25 века, откакто първите мореплаватели са заобиколили най-южния край на Африка, а още никой не е видял стени от огън. Но дори и най-смелите моряци не са и помисляли някога да обиколят земното кълбо през средата, така моли да опитат, преди Траян да потегли от Севиля. От дотогавашните пътешествия вече се е знаело за съществуването на Втори океан, може би дори още по-голям от онзи, който разделя Европа от новия свят. От към източната страна на този огромен океан се намират Мексико и Перу, от западната – Китай и Япония, а по-нататък е Индия. Но какво лежи между тях? Дали в средата на това западно море няма други империи, по-могъщи от Китай, Япония и Индия, взети заедно? Ами ако някъде там има империя, способна да засенчи дори самия Рим? Траян Дракона ще остане в историята с опита си да разбере, та дори и с цената на собствения си живот. Сигурно се е чувствал непоклатим на престола, за да се реши да остави столицата си на своите подчинени за толкова дълго време, а може би просто не го е било грижа, толкова е бил завладян от мисълта за предстоящото пътуване. Околосветското му пътешествие, продължило 5 години, според мен е едно от най-големите постижения в цялата човешка история и може би съперничи по важност с основаването на империята от Август Цезар и разширяването и при Траян, Първо Римско и Адриан. Точно това ме накара най-вече да се заема с изучаването на живота му. Той не намира империя, способна да засенчи Рим, затова пък открива множество островни държави в Западното море, чиито стоки така обогатяват живота ни днес.
Нещо повече, откритият от него път през тясната долна част на северния континент на Новия свят ни дава постоянен достъп до азиатските земи от всички посоки. Ала макар в общи линии да знаехме основното за пътешествието на Траян, дневникът му, пълен с интересни подробности, беше изгубен в продължение на векове. Ето защо възторгът ми нямаше край, когато в началото на годината един от моите сътрудници ми докладва, че ровейки се в архива на морското ведомство в Севиля, съвсем случайно се натъкнал на този дневник. Наредих да ми го пратят с държавен куриер в Тавромени и това отне 6 седмици. Пакетът трябваше да пътува по суша, тъй като не бих рискувал да го поверя на капризите на стихиите. Ала дали беше богатото на детайли повествование, за което купнех, или просто съдържаше сухи навигационни данни, дължини и ширини, ъгли и измервания? Нямаше как да разбера, преди да го отворя. За лош късмет тъкмо този ден Цезар Деметрий се върна от едномесечната си почивка в Африка. Едва имах време да разгърна пакета и да прокарам пръст по ръба на потъмнелите от времето пергаментови страници, когато пристигна пратеник с съобщение, че Цезар ме вика незабавно при себе си. Както вече споменах, Цезар Деметрий не е от най-търпеливите. Забавих се само колкото да погледна началото на текста и с трепет познах в несръчно изписаните редове почерка на Траян Дракона. Погледнах само още веднъж, някъде около стотната страница, и се натъкнах на пасаж, описващ срещата с някакъв островен крал. Да. Това беше дневникът, който Дракона си беше водил по време на пътешествието. Връчих пакета на економа си, надежден сицилианец от освободените роби на име Панталеон, и му обясних точно какво ще му се случи, ако стане нещо дори с една страница от ръкописа, докато ме няма. Упътих се към двореца на върха на скалата и заварих Цезар в градината, заед да оглежда двойката камили, които беше довел със себе си от Африка. Беше облечен в някакви дълги пустинни одежди с качулка, а в пояса си беше затъкнал необикновено красив извития тъган. През 5-те седмици в Африка толкова беше почернял от слънцето, че лесно можеше да мине за арабин. Писандре. Провикна се Цезар. В негово отсъствие бях забравил това идиотско име. Той се усмихна и белите му зъби блеснаха върху потъмнялото лице. Изрекох всички любезности, полагащи се за случая, но той само махна с ръка, сякаш отпъждаше муха. Знаеш ли за какво си мислех през цялото време, Писандре? За нашия велик проект? За нашето безподобно начинание? И знаеш ли, разбрах, че не бива да се приключи само с това. Реших да направя Сицилия своя столица, когато стана император. Няма защо да живея на север, където е студено и дъждовно, щом мога да съм толкова близо до Африка. Обичам Африка безумно. Затова трябва да построим в Панорми сграда за сената, както и големи вили за всички мои придворни, също и библиотека. Знаеш ли, Писандре, че на целия остров няма място, достойно да се нарече библиотека? Но можем да разделим онова, което се съхранява в Александрия, и да пренесем половината тук, когато построим подходяща сграда. А после? Ще ви спестя останалото. Ще ви кажа само, че лудостта му беше навлязла в нова фаза на неудържима мегаломания. И аз бях първата и жертва, защото Цезар ме осведоми, че още същата вечер трябва да замина на обиколка из острова, за да търся подходящи места за всички архитектурни чудеса, замислени от него. Намерението му беше да направи от Сицилия онова, което Август Цезар беше направил от самия Рим, най-голямото чудо на епохата. Планът строителството да започне от новия дворец в Тавромени беше забравен. Най-напред трябваше да прекосим целия остров от Тавромени до Лилибе и от Ерикс до Сиракуза, спирайки във всяка една точка между тях. Така и направихме. Сицилия е голям остров и пътуването ни отне 2 месеца и половина. Цезар е приятен с пътник, все пак е остроумен, интелигентен и жизнерадостен, а обстоятелството, че е луд, не беше чак толкова важно. Пътувахме разкошно, а заради счупения ми глезен почти през цялото време ме носеха в носилка, което ме караше да се чувствам като някой древен монарх, фараон или поне Дарий Персийски. Това обаче ми попречи да надникна в дневника в продължение на седмици, можех да го чета в спалнята си, но Цезар е докачлив и ако ме изненадаше и откриеше, че пилея силите си за нещо, не свързано с настоящата ми работа, спокойно можеше да грабне свитъка и да го хвърли в огъня. Затова връчих дневника на Спикуло и му казах да го пази като зеницата на очите си.
Много нощи след това се въртях неспокойно в леглото и си представях фантастичните приключения на Траян, макар да знаех, че действителността далеч ще надмине всичките ми очаквания. Когато най-сетне се върнах в Тавромени, взех книгата от Спикуло и 3 дни и 3 нощи не мигнах, докато не изчетох и последния ред. И заедно с чудесата и красотите открих в нея много неща, които не си бях представил и които далеч не бяха толкова приятни. Император Траян беше прекрасен разказвач, неговият стил, прост, лаконичен и стегнат, не можеше да не ми напомни за Юлий Цезар, друг велик мъж, който умел да си служи с перото така добре, както и с меча. Изглежда дневникът не беше предназначен за широката публика и оцеляването му в архива беше просто щастлива случайност. Разказът започва от севилските докове, за пътешествието са построени 5 кораба, като най-големият от тях е едва 120 тона. Траян описва в най-малки подробности екипировката, с която тръгва. Естествено, оръжие, 60 арбалета, 50 фитилни аркебузи тогава последна дума на техниката, тежки артилерийски оръдия, копия, пики, алебарди, щитове. Наковални, точила, мехове, горнила, фенери, оръдия и инструменти, с които биха могли да се построят цели крепости. Лекарства, мехлеми и настойки. 6 дървени квадранта, 6 метални астролаби и 6 компаса. За търговия с вождовете на новооткритите острови били взети бутилки с живак, медни кюлчета, бали памук, кадифе, куприна, брокат, хиляди миниатюрни звънчета, рибарски кукички, огледалца, ножове, маниста, гребени, медни и месингови гривни и какво ли още не. Всичко това беше описано с чиновническо усърдие, една страна от характера на Траян, за която не бях подозирал. Идва денят на отплаването. По река Бетис от Севиля до океана, после към Канарските острови, където обаче нямало и помен от големите кучета, дали име на островите. За сметка на това открили забележителното водно дърво, в чието гигантски раздут ствол бил побран целият воден запас на острова. Мисля, че то вече е изчезнало, тъй като от тогава никой не го е виждал. После е прекосяването на океана до Новия свят, продължило дълго заради безветрието. Пътешествениците пресекли екватора и вече не виждали полярната звезда. От жегата катранът по шевовете се топял и палубите били горещи като пещ. Но по някое време излязъл попътен вятър и пътуването продължило леко и бързо. Скоро стигнали южния континент на мястото, където издадената му част е най-близо до африканския бряг. Перуанската империя не се простирала чак до тук и пътниците били посрещнати от дружелюбни голи хора, които имали обичай да ядат човешко месо, но само това на враговете, както подчертава императорът. Намерението на Траян било да заобиколи континента от юг, изумително начинание, като се има предвид, че никой не знаел докъде се простира той и с какво ще се сблъскат по пътя си. Възможно било изобщо да няма край, нито морски път на запад, а земя, простираща се до самия полюс. Освен това не било изключено да се натъкнат на перуанците. Те обаче потеглили на юг, навлизайки във всеки по-дълбок залив с надеждата, че това може да е краят на континента и връзка с откритото море отвъд. Няколко от тези заливи се оказали устия на големи реки, но по бреговете им живеели диви враждебни племена. Това правило изследването им опасно, ето защо Траян решил да продължат все на юг по край брега. Времето до тогава било горещо, но постепенно се влошило, небето притъмняло и вятърът стана леден. Те обаче вече знаели, че на юг от екватора сезоните са обърнати и по време на нашето лято там е зима, затова не се изненадали. Не след дълго се развилняла такава зима, каквато никой не бил виждал. Заедно с нея дошъл и бунтът. Капитаните на 2 от корабите обявили, че се връщат. По този повод Траян пише в дневника си. Те ме поканиха да се срещнем и да обсъдим положението. Всъщност, целта им беше просто да ме убият. Пратих на 1-я кораб 5 верни мъже с писмо и още 20 с друга лодка, но така, че да не ги видят от кораба. Още с стъпването си на палубата моите хора убиха капитана, а после мъжете от 2-та лодка се качиха на борда. Бунтът е потушен. 3-мата му водачи са екзекутирани веднага, още 11 мъже са оставени на брега на скован от лед остров, където не се виждало и едно зелено стръкче. Не съм очаквал от Траян дракона да бъде милостив към заговорниците, но от спокойствието, с което описва как тези хора са били оставени да загинат от ужасна смърт, ме побиха тръпки.
В студените земи на юг пътешествениците открили раса от голи великани, високи близо 2 метра и половина според думите на Траян, и пленили двама, за да ги отведат в Рим и да ги показват. Те ревяха като бикове и призоваваха демоните, на които се кланят. Оковахме ги във вериги и ги затворихме на 2 различни кораба. Те обаче не пожелаха да поемат никаква храна и скоро умряха. Пътешествениците продължили на юг към полюса сред зимен мрак и виелици, но проход още не се виждал и дори самият Траян започнал да се замисля дали да не се откажат. Сега морето било почти непроходимо от плаващи ледове. Моряците обаче открили вид тлъсти птици, които не можели да летят, а само да плуват, и се установили на лагер на брега. Останали там 3 месеца, а през това време запасите им от храна се стопили. Когато времето се поуправило, най-сетне се решили да продължат и почти веднага стигнали до мястото, известно днес като Траянов пролив. Императорът пратил на разузнаване един от капитаните си и той установил, че проливът е тесен, но дълбок и с силно течение, а водата е солена, което доказвало, че не става дума за река, а за път към Западното море. Преминаването през пролива било невъобразимо трудно, сред остри като ножове скали, непрогледни мъгли и въртопи, от които водата кипяла и клокочила. Но вече започнали да се мяркат зелени дървета, на брега проблясвали огньовете на местните жители, а не след дълго пред тях се ширнал и океанът. Небето беше изумително синьо, облаците пухкави, а вълните едва се къдреха и блестяха от яркото слънце. Цялата картина била толкова спокойна и безметежна, че Траян дал на новия океан името Пасифик, Тих. Сега планът му бил да плава все на запад, защото му се струвало очевидно, че Япония и Китай не може да са далеч, пък и не искал да рискува да тръгне на север по край брега, за да не влиза в досег с воинствените перуанци, неговите 5 кораба не биха могли да излязат срещу цяла империя. Ала плаването право на запад се оказало невъзможно заради насрещния вятър и течението в източна посока. Така че му се наложило все пак да тръгне на север и известно време да плава близо до брега. Когато най-сетне успели да обърнат на запад, в морето не срещнали нито един остров. От всякъде ги обграждала безкрайна водна пустош. Запасите от храна били на привършване, всички опити да хванат риба се оказали неуспешни и хората били принудени да ядат трески и стърготини и да ловят плъхове в трюмовете. Дневната дажба от вода се свеждала до една единствена глътка. Сега най-голямата опасност не била нов бунт, а гладна смърт. Най-сетне стигнали до някакви малки острови, на които не растяло нищо, освен дребни изродени храсти. Но все пак имало хора, 15-20 души, голи диваци, боядисали телата си на ивици. Те ни посрещнаха с град от камъни и стрели. Двама от хората ни загинаха. Нямахме друг избор, освен да ги избием всичките. И тъй като на острова не открихме никаква храна, само няколко жалки риби и раци, уловени от тези хора през деня, опекохме телата на мъртъвците и ги изядохме, иначе щяхме да умрем от глад. Не мога да кажа колко пъти четох и препрочитах тези редове с надеждата, че следващия път ще прочета нещо друго. Ала те си оставаха същите. На 4-я месец от плаването през Пасифика се появяват и други острови, по-плодородни, чието жители отглеждали някакъв сорт палми, от които правили хляб, вино и масло, освен това имали ямс, банани, кокосови орехи и други тропически растения, с тях отдавна вече сме свикнали. Някои от островитяните посрещали мореплавателите дружелюбно, но повечето били настроени враждебно. И тук дневникът на Траян изобилства с описание на зверства, избихме ги до крак. Подпалихме селото им за назидание на съседите. Натоварихме реколтата им на корабите. Същите фрази се повтарят отново и отново. И нито дума на съжаление или угризение. Сякаш вкусвайки човешка плът, те самите се бяха превърнали в чудовища. Отвъд тези острови се простирала нова водна пустиня. Траян осъзнал, че Пасификът е невъобразимо огромен, в сравнение с него познатият им до тогава океан изглеждал обикновено езеро. Следващото откритие дошло след много седмици, голяма островна група, която днес наричаме Августини. 7000 острова, големи и малки, разположени като широка дъга, около 1000 мили дълга. При нас дойде вождът, величествена фигура с изрисувано лице и памучна пола, поръбена с коприна. Носеше копия и бронзов кинжал, инкрустиран с злато, щитът му също блестеше от скъпоценния метал. Обиците и гривните му и те бяха от злато.
В замяна на римските дрънкулки местните предлагат подправки, канела, карамфил, джинджифил, мускатово орехче и скъпоценни камъни, перли и злато. Целта ми е постигната, пишеше Траян. Открихме приказна империя на Средогромното море. Откритието било последвано от завоюване, извършено по възможно най-жестокия и брутален начин. Отначало римляните били прияти добре от местните жители, но скоро работите тръгнали на зле. Някои от войниците на Траян, разгорещени от изпитото вино, се нахвърлили върху жените от острова с цялата стръв на мъже, близо година не докосвали женска груд. Самите жени, както споделя Траян, отначало като че нямали нищо против, но хората му се отнасяли с тях толкова грубо и жестоко, че предизвикали справедливо възмущение у местните. Избухнали свади и мъжете от острова се вдигнали да защитят своите жени, някои от тях нямали и 10 години. Стигнало се до кървава касапница, в която бил убит и благородният вожд на острова. Тази част от дневника се чете с огромно усилие. От една страна, великолепно описва нравите на островитяните, как възрастни жени принасят в жертва прасета, танцувайки под музиката на тръстикови свирки, после мажат с кръвта на жертвата челата на мъжете, как през гениталиите на мъжете от всички възрасти са промушени златни или сребърни пръчици с размера на гъше перо и още множество изумителни подробности, които сякаш идат от друг свят. И в същото време описание на клането, на безмилостното изтребване на островитяните под един или друг предлог, на пътуването от един остров на друг, където римляните са посрещани с мир, но много скоро мирът се изражда в насилие, убийства и грабежи. Траян обаче очевидно не виждал нищо нередно в това. Страница след страница с все същия спокоен и уверен тон той описва тези ужаси, сякаш са най-естествената и неизбежна последица от сблъсъка на две култури. Собственият ми потрес и отвращение, докато четях, ми подсказаха колко различна е нашата епоха от неговата и колко далеч съм всъщност от възрожденеца, за когото се мислех. Траян е гледал на престъпленията на своите хора в най-добрия случай като на печална необходимост. За мен те са чудовищни. Постепенно осъзнах, че това е един от белезите за упадъка на нашата цивилизация, отвращението ни към насилието. Ние все още сме римляни, ненавиждаме хаоса и не сме изгубили умението си да воюваме. Ала когато драконът така спокойно описва как в отговор на нападение с стрели влизат в действие тежките римски топове, как цели села са опожарени заради някаква дребна кражба от един от корабите му, как хората му утоляват походта си с малки момиченца, защото ги мързи да потърсят по-големите им сестри, тогава чувствам, че може да се каже много в защита на нашия упадък. През тези три дни и нощи, докато четях дневника, не се срещах с никого, нито с Спиколо, нито с Цезар, нито с жените, с които разгонвах скуката при престоя ми в Сицилия. След като пустата част на Пасифика останала зад гърба им, пътешествениците се натъквали на все нови острови. Местните вождове ги посрещали в украсени с злато и паунови пера лодки и им поднасяли богати дарове. Траян разказва за невиждани чудеса, рогати риби, миди колкото овца, дървета, чието листа имат кръчета и падайки на земята, се разбягват, крале, наречени раджи, с които не можеш да разговаряш очи в очи, а само през тръби, прокарани в стените на дворците им. Острови, богати на подправки, на злато, на перли, чудо след чудо, и всичките покорени от непобедимия римски император в името на вечния Рим. Най-сетне всички тези странни островни владения отстъпили място на познатите земи. Вече се виждала Азия, китайският бряг. Траян слязал на брега, разменил подаръци с китайския монарх и го убедил да му даде хора, вещи в книгопечатането, правенето на барут и производството на порцелан. Тяхното изкуство дало тласък на новата епоха на разцвет, която наричаме Възраждане. След това Траян посетил Индия и Арабия, натоварил корабите с скъпа стока и обиколил Африка от юг. Този път вече бил изминаван неведнъж, но в обратна посока. Обикаляйки Африка, Траян вече знаел, че е извършил околосветско пътешествие и побързал да се върне в Европа, като се насочил най-напред към югозападната част на Лузитания, а оттам по край южния испански бряг се добрал до река Бетис и Севиля, отправната точка на пътешествието. «Моите моряци заслужават вечна слава», пишеше той в заключение, не по-малко от аргонавтите на Язон, тръгнали да търсят златното руно. Имаше и един интересен постскриптум. Траян беше писал в дневника си през всеки един ден от пътуването. При връщането в Севиля датата е 9 януари 2282.
Ала когато слиза на брега, разбира, че там е 10 януари. Плавайки на запад около света, пътешествениците изгубват някъде един ден. Това си остава загадка, докато астрономът Макроби от Александрия установява, че Слънцето изгрява с разлика 4 минути за всеки меридиан, което при 360 градуса прави 1440 минути, един пълен ден. Това е най-убедителното доказателство, ако някой изобщо би дръзнал да се усъмни, че Траян е направил околосветско пътешествие. Чрез него той отваря едно съндъче с невиждани чудеса и не пропуска да се възползва от тях през двете десетилетия абсолютна власт, които му остават до смъртта му на 80 годишна възраст. Бихте могли да предположите, че аз, след като имах в ръцете си най-важния документ от царуването на Траян VII Римско, незабавно ще се заема с довършването на изключителната му биография. Но не стана така, не. И ето причината. 4 дни след като довърших четенето и главата ми още гърмеше от направените открития, от Италия пристигна пратеник с вестта, че император Лодовик Август е умрял от апоплектичен удар и синът му Деметрий Цезар е новият император, Деметрий II Римско Август. Бях с Цезар, когато получихме новината. Той не изглеждаше нито опечален от кончината на баща си, нито доволен, че вече е първият човек в империята. Просто се усмихна със своята бегла усмивка, само потрепване на ъгълчето на устните, и каза: «Е, Драко, май ще трябва пак да си стягаме багажа, толкова скоро след предишното ни пътуване». Не исках да повярвам, и никой от нас не искаше, че Деметрий един ден ще бъде император. Всички се надявахме, че Лодовик ще намери някакъв начин да заобиколи тази необходимост, например, като открие някой свой незаконен син, на когото да отдаде предпочитание. Та нали тъкмо той беше отпратил Деметрий в Сицилия и му беше забранил да стъпва на континента, макар да удовлетворяваше всичките му прищевки. Ала сега заточението беше свършило. И в същия този миг умря и планът на Цезар да благоустрои Сицилия. Сякаш никога не беше съществувал. «Ти ще си един от министрите ми, Драко», каза ми новият император. «Ще те направя консул още тази година. Аз ще бъда другият. Освен това ще ти поверя длъжността министър на благоустройството. Столицата без съмнение се нуждае от благоустрояване. Замислил съм нов дворец, после може би ще се наложи да постегнем Капитолия, освен това има някои интересни чужди богове, които сигурно ще са доволни да имат свои храмове в Рим и... Ако бях Траян Дракона, сигурно щях да убие нашия откачен Деметрий в същия момент и сам да заема престола, което щеше да е от полза и за мене, и за цялата империя. Аз обаче съм само Тиберий Юлпий Драко и Деметрий стана император. Останалото го знаете. Колкото до книгата ми за Траян Дракона, какво пък, може един ден да я довърша, когато въображението на императора секне и за мен не остане работа. Това обаче едва ли ще стане някога, а ако стане, никак не съм сигурен, че ще имам желание да направя публично достояние всичко онова, което прочетох в дневника на околосветското му пътешествие. Ако трябваше да разкажа за огромното постижение на моя далечен прадядо, дали бих се осмелил да разкрия цялата истина? Не мисля. Затова с облегчение оставям недовършения си ръкопис да събира прах на полицата. Целта ми беше да се ориентирам в характера на този мой далечен родственик, но явно се потопих твърде дълбоко и го опознах по-добре, отколкото бих искал. 2568 Р. Царството на терора. Снощи, каза Квинт Цестий, императорът вечеря с риба и гъби, поръсени с счукани перли, леща соник си ряпаски хлибар. Този човек има стомах на вол и мозък на откачен. Мислиш, че е луд, така ли? Дяволито попита Сулпиций Силан. Аз пък не мисля така. Според мен е просто палавник. Палавник. Мрачно изрече Цестий. Прав си. Храни кучетата си с гъши дроб. Спи на легло от чисто сребро, а дюшекът му е пълен с заешки пухи и арабичи пера. Покрива мебелите си с златоткани покривки. Да, голям палавник. Преди да си потопи краката в басейна, изливат цели кофи с шафран във водата, допълни Силан. И му готвят в сребърни тенджери. Виното му се ароматизира с маков сок. Една вечер храната му е отцветена в синьо, на следващата е зелена, после пурпурна. Кара колесница, запрегната с 4 слона, пред Ватиканския дворец. А предната седмица – с камили. Следващата сигурно ще са кучета, после лъвове. Побъркан. Заключи Цестий.
Не, просто палавник, заяви Силан. И двамата се засмяха, макар да знаеха, че все по-необузданото разточителство на император Деметрий II Римско съвсем не е за смях. Цестий беше префект на императорските финанси, а Силан стоеше от срещуположната страна на хазната, беше префект на обществените финанси. При някои императори тези две институции бяха строго разграничени. Други нямаха нищо против да бръкнат в личните си фондове, за да строят акведукти, да организират гладиаторски игри и да издигат нови обществени здания. Император Деметрий обаче не правеше разлика между императорските и обществените средства. Той ги харчеше както намери за добре и оставяше Силан и Цестий да си блъскат главите откъде точно да намерят пари. А през последните няколко години положението ставаше все по-лошо. В първия ден на месеца двамата ковчежници обядваха заедно в сградата на сенатските канцеларии, предназначена за висши чиновници. Бяха любопитна двойка, мрачният квинт Цестий беше обел като бъчва, висок, бузест и червендалест, а жизнерадостният Сулпиций Силан беше дребен и мършав, пъргав и стегнат като кинжал, който би могъл да се скрие в някоя гънка на просторната тога на Цестий. Обедите им всеки път бяха едни и същи, чиния с сурови зеленчуци и ябълки за Цести и цяла процесия от гастрономически шедьоври за дребния Силан. Цести, дебел от дете, макар винаги да се бе ограничавал, често се питаше как успява мършавият му колега да побере толкова храна за едно ядене. Без да вдига поглед от глиганския бут, Силан промърмори. Получих писмо от брат ми в Испания. Пише, че кампанията на граф Валериан Аполинарис по възстановяването на империята в провинцията е приключила и можем скоро да го очакваме в столицата. Чудесно! Мрачно заяви Цестий. И ще има голям пир в чест на победителя. 1,5 милиона сестерции ще бъдат хвърлени на вятъра само за едно ядене, мозък от фламинго, кефална фурна върху подложка от зюмбюли, печено от гигантски северен елен, 100-годишни вина и така нататък. И всичко това заради Аполинарис, който няма да е във възторг от начинанието и ще седи като каменен египетски бог, почти без да докосне храната. Само че при всички положения парите ще трябва да намеря аз. Или ти. Брат ми казва, продължи Силан, сякаш не беше чул, че пестеливият Аполинарис бил сериозно обезпокоен от дефицита във военните фондове, защото той излишно затруднил кампанията му и възнамерявал да говори сериозно с негово величество за съкращаване на императорския бюджет. Най-добре ще е да не го прави. Би ли дръзнал някой, дори самият император, да вдигне ръка на граф Валериан Аполинарис, героя от войната за обединение? Не смятам, че го грози някаква опасност, поклати глава Цестий. Просто императорът няма да му обърне внимание. Само преди 2 дни Ларций Торкват се опита да подеме същия разговор. Аз не съм бил там, но ми казаха. Сега, когато е член на правителството, той се изказва по-рязко за прахосничеството на императора, отколкото би го направил Аполинарис. Консулът крещял и беснел, а императорът само се смеел. Ще се смее и на нас. Ние сме единствените длъжностни лица в цялото управление, които ги е грижа какво харчи императорът. Освен Торкват и Аполинарис, разбира се. Така е. Всички останали са глупаци или мекотели, а някои са по-луди от самия император. Да, но ние трябва да намерим парите по някакъв начин. Бремето на неговата лудост е върху нашите плещи. Така е. Императорът изгонил ли е Торкват, задето му е крещял? Съвсем не. Нали знаеш, че тези неща не му правят впечатление? Торкват си тръгнал бесен, а Деметрий му пратил малък подарък за сдобряване, красивата кортизанка Евмения, чисто гола и покрита от главата до петите с златен прашец, в скъпоценна каляска, теглена от врани арабски коне, за тях платихме по 100 000 сестерци и единия. Разправят, че Торкват щял да получи удар, като я видял. Е, в такъв случай, въздъхна Силан, най-добре да започнем да отделяме пари за подарък на Аполинарис. Точно по това време граф Валериан Аполинарис беше на стотици мили от Рим, в големия испански град Тарако, крайната точка в мащабната му кампания, сложила край на бунтовете в размирните западни провинции. Една по една той ги беше укротил, при това с минимални разходи и загуби в жива сила, най-напред Сицилия, където размириците бяха започнали още през 2563. После Белгика и Галия и накрая Испания.
Тактиката му навсякъде беше една и съща, влизаше в града с малка армия от подбрани легионери, принуждаваше местните губернатори да подновят клетвата си за вярност към императора, после залавяше десетина от водачите на бунтовниците и ги екзекутираше публично за назидание на останалите. Това действаше безотказно. С поредица светкавични, кръвопролитни атаки Аполинарис беше сложил край, и както се надяваше, завинаги, на бавния и сигурен процес на разпадане, обхванал империята преди близо столетие и наречен заради глупостта и безумното разточителство на управниците втори голям упадък. Сега, в края на четвъртия си мандат като консул, той беше готов да се върне в Рим и да се оттегли от обществения живот. Властта сама по себе си не го интересуваше, както и богатството и разкошът. Беше богат по рождение и го приемаше за даденост, властта също му беше дадена от ранна младост, но той никога не беше лъмтял за нея, затова и не злоупотребяваше. Колкото до прекаления разкош, беше го оставил на онези, които се стремяха към него. Като този нещастен идиот Деметрий II Римско. Деметрий от край време беше сериозен проблем. Най-побърканият император от една побъркана династия. Вече 20 години беше на трона и лудостта му ставаше все по-очебийна. Чудно ли беше тогава, че империята се разпадаше? Само самоотвержените усилия на малка група дисциплинирани мъже като Аполинарис и втория консул в Рим, Марк Ларци и Торкват, спасяваха държавата от пълно рухване. От векове далечните провинции създаваха проблеми. Някои от тях бяха породени от самата система, империята беше твърде голяма, за да се управлява централно. Това се знаеше още от самото й основаване, затова никой не бе правил опит да присъедини към нея страни като Индия и земите отвъд нея. По-късно, когато Сатурнин, друг побъркан император, доведе държавата до банкрут в безнадеждния си опит да покори новия свят и сложи началото на епохата, наречена Големия упадък, източната империя се възползва от слабостта на Рим и нахлу на запад. Следват два века византийско господство, докато непобедимият Флавий Ромул не възстанови независимостта на Западната империя. Решен никога повече да не допусне изтокът да вземе връх, той лиши Константинопол от положението му на столица и обедини двете половини на империята 1000 години след разделянето й. Това обаче означаваше, че Ромул е трябвало сам да управлява твърде обширна територия, а малцина от наследниците му бяха способни на това. Един век след смъртта му на престола се възкачи Деметрий от Виндониса, богат провинциален патриций, чието семейство се оказа наследствено обременено. Синът на Деметрий, Валенс Аквила, и внукът му Марий Антоний бяха изключително ексцентрични императори. Синът на Марий, Лодовик, беше сравнително стабилен, но най-безотговорно предаде властта на своя син, сегашния император Деметрий. Той много бързо накара римляните да решат, че ги управлява отново някой комод, Калигула или Каракала. Деметрий II Римско поне не убиваше за разлика от тях, но въображението му беше не по-малко развинтено. Вярно, не бе опитвал като Калигула да се провъзгласи за бог или да вкара коня си в сената, затова пък даваше банкети, на които колеха по 600 щрауса, или потапяше натоварени с стока търговски кораби в залива при Остия, за да демонстрира имперско богатство. За разлика от Комод той не се правеше на хирург и не оперираше беззащитни пациенти, затова пък пускаше опитомени лъвове и леопарди в апартаментите за гости и плашеше заспалите си приятели. Не екзекутираше като Каракала братята и роднините си, но организираше лотари, в които всички придворни бяха длъжни да участват с големи суми, и един човек можеше да спечели килограми злато, а друг – 10 мъртви кучета или дозина вмирисани зелки. В дните на нищожеството Валенс Аквила и на слабоумния Марий Антоний далечните провинции като Сирия и Персия бяха поели сами управлението си, без да се съобразяват с централната власт. В столицата това не будеше особена тревога, тъй като екзотичните стоки от тези страни продължаваха да пристигат. Но по-късно, по времето на Лодовик, провинциите Далмация и Панония, само на крачка от сърцето на империята, също се опитаха да се откъснат от нея и трябваше да бъдат усмирявани с сила. После, скоро след възкачването на Деметрий II Римско на престола, Сицилия, която от край време си беше огнище на недоволство, престана да плаща данъци на империята. Деметрий не предприе нищо и скоро Белгика, Галия и Испания последваха примери. Не след дълго провинциите се провъзгласиха за независими, а това естествено бе недопустимо и дори такива като Деметрий го разбираха.
Тогава Аполинарис беше консул за трети път заедно с безнадеждния пияница Доили и Европиан. Още от времето на Максимилиан Велики този пост беше изгубил значението си, по-скоро почетна длъжност, отколкото реална власт, както някога по времето на републиката. Ала сега кризата беше на лице и трябваше да се предприемат твърди мерки. Аполинарис се отказа от консулската длъжност и призова и Европиан да стори същото, като му даде да разбере, че оставането на този пост ще се отрази зле на здравето му. После принуди императора, който по това време се беше посветил на събирането на отровни змии от всички краища на империята, да го преизбере за консул заедно с друг мъж с също толкова силно чувство за отговорност, суровия издържан Ларций Торкват. По настояване на Аполинарис императорът им гласува извънредни пълномощия, с каквито консулите от стотици години не разполагаха, както и неограничен мандат вместо приетия срок една година. Задачата на Торкват беше да опита да насади някакъв здрав разум в столицата, а Аполинарис, опитен войник, трябваше да усмири разбунените провинции. И той успя. Сега в Тарако Аполинарис се готвеше за връщане у дома. В стаята влезе адютантът му Тиберий Каракс, строен юнийски грък с тесни очи, който му служеше от много години. Писмо от Рим от консула Ларций Торкват, графе. А отвън чака принц Лауреол. Покани го да влезе, каза Аполинарис, поемайки писмото. Счупи печата и пробяга с поглед листа. Лаконичен както винаги, консулът пишеше. Казах на императора за успеха на кампанията ти и той ми отговори по присъщия си детински начин. Колкото до работите тук, в Рим, проблемите стават все по-сериозни. Ако не престане с пилеенето, скоро в хазната няма да остане и един денарий. Смятам да предприема сурови мерки. Следваше подписът, витиевати почти с размера на самото писмо, М. Ларций Торкват, консул. Аполинарис вдигна поглед и видя пред себе си принц Лауреол. Лоши новини ли, ваша светлост? Вбесяващи новини, отвърна Аполинарис, без да прави опит да скрие гнева си. Имам писмо от Торкват. Императорът е опразнил хазната. Чудя се колко ли е платил за всичкия този сняг, който му докараха в градината миналото лято. Или за туниката от златни плочки, обсипана с диаманти и перли. Какви ли още дребни разходи е планирал? Страх ме е дори да си помисля. Императорът. Тихо изрече Лауреол и ъгълчето на устните му за миг потрепна презрително. Ах, да, императорът. Не беше нужно да казва повече. Аполинарис харесваше принца. Двамата мъже бяха еднакво скроени, ниски, набити, мускулести, но с това физическата прилика свършваше. Аполинарис беше мургав, почти черен, с широк триъгълен нос, щедра уста и хладна лиантраци и това черни очи под гъсти рошави вежди, докато Лауреол беше блед, с студени аристократични черти, тесен прав нос и тънки устни, а очите му бяха светли и ледени. Принцът можеше да проследи потеклото си чак до император Публий Клеменс, управлявал 100 години преди византийското завоюване на Запада. Възмутен от прахосничеството на Деметрий II Римско, той се бе оттеглил преди 5 години в едно семейно имение извън столицата и се отдаде на изучаване на ранната римска история и литература. Така Аполинарис, чиято извънградска къща беше наблизо и който споделяше интереса на Лауреол към древността, се запозна с него. Той бързо разбра, че 10 години по-младият принц изпитва същата носталгия по строгите етични норми на отдавна изчезналата Римска република, която единствено той и Ларций Торкват споделяха в цял Рим. Когато започна войната за обединение, Аполинарис избра принца за свой заместник и го пращаше в новозавоюваните провинции да провери дали процесът на възстановяване на императорската власт върви гладко. В последно време Лауреол беше в Северна Галия, на канала, разделящ Галия от Британия, където в градчето Бонония бяха възникнали размирици. Опасявайки се, че метежът може да се прехвърли в иначе спокойната Британия, принцът го беше потушил безмилостно и сега се явяваше пред главнокомандващия с доклад за положението в провинциите. Аполинарис го прегледа бегло и го остави на страна. Доколкото разбирам, всичко е наред. Няма за какво да оставам повече тук. А когато се върнете в Рим, ваша светлост, ще се опитате ли да налеете малко ум в главата на Деметрий? Аз? Не ставай глупак. Нямам никакво намерение да казвам на императора какво трябва да прави. Историята е пълна с примери какво става с онези, които се опитват. Прочети пак твоя светони, Таци Тямиан Марцелин. Не, Лауреол, ще се върна в имението си извън града.
4 консулски мандата ми стигат. Пък и отговорността за града е на моя колега Марко Арцили. Той ми пише, че смята да предприеме сурови мерки. Ще се радвам, ако успее да направи нещо. А ще може ли да се справи сам? Не, едва ли. Аполинарис стрелна принца с поглед. Как би ти се понравило да станеш консул, Лауреоле? Очите на Лауреол щяха да изхвъркнат от изумление. Аз ли, ваша светлост? Да, ти. Аполинарис се замисли, после поклати глава. Всъщност не. Деметрий никога не би го допуснал. Ти си с царска кръв. За него това ще бъде прелюдия към собственото му детрониране. Какво пък, идеята иначе ми се струва добра. Двамата с Торквад бихте свършили добра работа. Но сигурно ще е по-полезно за здравето ти да стоиш далеч от столицата. Върни се и ти в своето имение. Ще се срещаме веднъж седмично, да похапнем, да си поговорим за древната история, а за Рим да мисли Торквад. Какво ще кажеш? Двамата поработихме добре през тези 5 години и сме си заслужили почивката. В общития си с дървена ламперия кабинет на 9-я етаж на консулската сграда в източната част на форума консулът Ларци Торквад за кой ли път преглеждаше и подреждаше купчината, документи, приглаждаше краищата им с прилежност, не подхождаща на масивната му фигура. Вдигна очи и изгледа свирепо двамата префекти на финансите, които му бяха донесли книжата преди час и сега седяха притеснено пред него. Ако съм прочел правилно, аз не се съмнявам в това, през последната финансова година няма нито едно ведомство, което да се е вместило в бюджета си. Така ли е, Силане? Префектът на обществените финанси кимна мрачно. Прословутата му жизнерадост, като че се беше изпарила. Така е, консуле. А ти, Цестий? Обърна се консулът към префекта на имперските финанси. Според теб императорът е превишил личните си фондове с 31 милиона сестерции и ти си запълнил дефицита, като си взел парите от Силан. Да, ваша светлост, едва чуто изписука огромният Цестий. Как можа? Къде е чувството ти за отговорност към народа, към сената, към собствената ти съвест? Императорът прахосва 31 милиона свръх отпуснатото му за прахосване, а той бездна, и ти просто прибираш парите от фондовете, с които трябва да ремонтираме мостове, да изтребваме тора от конюшните и да плащаме на войниците на Аполинарис. Още веднъж ще питам, как можа? В очите на Цестий проблесна предизвикателно пламъче. По-добре ме питай как можех да не го направя, консуле. Какво трябваше да сторя, да кажа в очите на императора, че харчи прекалено много ли? И колко време според теб щеше да му е необходимо, за да си намери нов префект? А на мен колко време щеше да ми трябва, за да си намеря нова глава? Торквати спръхтя. А отговорността ти, Цестий, отговорността? Дори това да ти струва главата, твоята работа е да предпазиш императора от пилеене. Иначе защо ни е притрябвал изобщо префект на финансите? А ти, Силане? С какво право изпълни молбата на Цестий за тези 31 милиона? На теб не ти се е налагало да се противопоставяш на императора, а просто да откажеш на Силан. Нима да спасиш кожата на приятеля си за теб е по-важно от това да се грижиш за финансовото благоденствие на империята, както си се клел? Засрамен, Силан премълча. Да ви поискам ли сега оставките? Най-сетне наруши мълчанието консулът. Готов съм да си подам оставката веднага, заяви Цестий. Аз също, ваша светлост, добави Силан. Да, да. И после на ваше място кого ще сложа? Вие двамата сте единствените прилични хора в цялата администрация, макар никой от вас да не струва кой знае колко. Но поне водите честно сметките. Или не е така? Нали дефицитът не е по-голям от онова, което виждам в тези документи? Отчетите са верни, ваша светлост, заяви обидено Силан. Хвала на боговете и за това. Не, няма да си подавате оставките. Но от сега нататък ще искам от вас друг вид доклади. Трябват ми имената на прахосниците. Подробен списък, висши длъжностни лица, насърчаващи пилеенето на пари и подписващи заявките, които вие с такава готовност изпълнявате, и така нататък. И не само висшите чиновници, но и всички по веригата, които могат да предотвратят прахосването, но не го правят. Двамата префекти го гледаха ужасени. Имената ли, ваша светлост? На всички тези хора? Точно така, имената. За да бъдат мъмрени. За да бъдат отстранени от длъжност, отсече консулът. Цялата глутница, първо най-лошите,
после всички останали. Не можем да контролираме императора, но можем да хванем за гушата онези, които му служат. Искам първите списъци утре след обед. Не, утре сутрин. Догони ги гласът му вече на вратата. Той обаче нямаше никакво намерение да чака до другия ден, за да направи собствения си списък. Знаеше кои трябва да са първите жертви на предстоящата чистка, антуражът на императора, онази шайка от паразити и блюдолисци. Кръжаха около него ден и нощ, вкарваха Деметриев още по-безумни разходи и пълнеха собствените си джобове с златото, което щедро се пилееше при всеки повод. Знаеше имената на повечето. Двамата гърци Полибий и Ларион, еврейнат Юда Антоний Соран, личният секретар на императора Статий, дворцовият обощар Клавдий Нерон, майстор на великолепни, обшити с скъпоценни камъни обувки, Деметрий не ги обуваше втори път, дворцовият лекар Мало или Трало, дявол знае как му беше името, той изписваше баснословно скъпи церове за монарха и получаваше процент от доставчика, както и архитектът Тиберий Улпий Драко. Като министър на благоустройството беше построил всичките великолепни нови дворци за императора и после ги беше съборил, за да построи на тяхно място още по-грандиозни здания. Не, Драко беше умрял преди година или две, може би от срам заради собствените си деяния, защото в общи линии беше честен човек, доколкото си спомняше Торкват. Имаше обаче много други, чието място беше в списъка. За около час имената нараснаха на 60-ина. Добро начало! Докато мислеше за прегрешенията им, гневът на Торкват растеше. Леден гняв, защото по природа той беше студен и суров човек. След 20 години беше време, отдавна беше време да се сложи край на безумното прахосничество на Деметрий, преди да е съсипал империята. Каквито и да бяха рисковете, Торкват възнамеряваше да му сложи прът в колелата. Верността към империята беше в кръвта му. Един от консулите на Марк Аврелий беше Торкват, също и на Диоклециан. След тях имаше и други, а сега той беше великият мъж на епохата, продължител на традицията, консулът Марк Ларций Торкват. Достойните му предци го гледаха от историята и той знаеше, че е длъжен да спаси Рим заради тях. Най-напред реши, че печелившата тактика ще е да отстранява императорските блюдолисци на групи от по 5-6 човека, та Деметрий да не разбере веднага какво става, но после прецени, че тъкмо това не бива да прави. Напротив, трябваше да ги изрине всичките наведнъж. Да ги натика в затвора и да реши въпроса веднъж завинаги. Да, това беше начинът. Представи си разговора с императора, който щеше да последва. Къде са приятелите ми? Къде е Статий? А Иларион? Какво е станало с Клавдий Нерон? Всички са арестувани, Ваше Величество. За престъпления срещу държавата. Стигнахме до положение, когато вече не можем да си позволим лукса да държим такива хора в двора. Лекарят ми. Обощарят ми. Те са опасност за здравето на държавата, Цезаре. Огромна опасност. Имам съгледвачи, които ми донасят какво приказват в кръчмите и сред народа. Назрява революция. Говори се, че улиците, мостовете и обществените сгради са порутени, че няма пари за обикновения народ, че в провинциите всеки миг войната ще избухне отново и че императорът трябва да бъде свален, преди да е станало още по-лошо. Свален. Императорът? Аз да бъда свален? Искат връщане на републиката. Деметрий щеше да се изсмее. Републиката. Хората надават вой да се върне републиката от 1800 години. Искали са го още по времето на Август, когато тя е спряла да съществува. Но не го мислят сериозно. Те знаят, че императорът е баща на империята, техният любим принц, онази фигура, без която. Не, Ваше Величество, този път го мислят сериозно. Тук Торкват щеше да нарисува картина, от която косите на Деметрий щяха да се изправят. Императорът щеше да се скрие в двореца си сред играчките и любовниците си, при опитомените лъвове и тигри. В това време щеше да има процеси, престъпниците щяха да бъдат осъдени и хвърлени в затвора или пратени на заточение в най-отдалечените провинции. Заточение? Не, това би било твърде рисковано. Понякога заточените намират пътя към дома и търсят отмъщение. Трябваше да се измисли нещо по-сигурно. Всички ще умрат, реши той. Тези паразити, обкръжили императора, тези гасеници, подяждащи благосъстоянието на държавата.
Аполинарис усети, че в Рим става нещо странно, още в първите минути, когато търговският кораб, с който пътуваше от Тарако, навлезе в пристанището на Остия. Привичният ритуал, според който митничарите от пристанището се качваха на борда, получаваха си подкупите и представяха документите за дължимите такси, този път не се състоя. Вместо това имаше истински оглед, шестима мъже в черно-златните униформи на имперската хазна дългоровиха и стрелмовете и описаха подробно целия товар. На теория цялата стока, пристигаща от провинциите, подлежеше на митническа проверка и облагане. А на практика митничарите, получили службата си с подкупи, прибираха повечето от постъпленията и оставяха само малка част от приходите да стигне до хазната. Всички го знаеха, но като че ли никой не даваше пет пари. На Аполинарис тази процедура също не му харесваше най-малкото за това, че не виждаше причина товарите от една част на империята до друга да се облагат. Но да се дават подкупи на чиновниците, вместо да се плащат налози, беше само една от множеството практики, които трябваше да се променят, а иначе работите на търговците и превозвачите слабо го засягаха. Сега обаче необичайно дългата проверка прекалено забави слизането му на брега. Аполинарис започна да губи търпение и повика капитана, добродушен картагенец, за да се осведоми какво става. Капитанът беше изгубил ума и дума от смайване и възмущение. Той обясни, че в митниците става нещо и за това са тези нови процедури, но не знаеше нищо повече. Аполинарис предположи, че причината е в дефицита, за който му беше писал Торкват, вероятно императорът беше наредил на чиновниците си да увеличат постъпленията, за да попълнят фондовете му. После обаче си даде сметка, че подобна идея звучи нелепо, Деметриис нищо не беше показал, че съзнава връзката между постъпленията в държавната хазна и разходите. Не, това сигурно беше работа на самия Торкват, една от суровите мерки, за които му беше писал. От Остия Аполинарис се запъти право към извънградската си вила на Виа Фламиния, недалеч от северната градска стена. През петте години отсъствие за нея се беше грижил по-младият му брат Ромул Клавдий Аполинарис и той с задоволство отбеляза, че домът му се поддържа в образцов ред, макар брат му от известно време да живееше в Умбрия. Първата му работа беше да пише на Торкват, че се е върнал и ще се радва да го види веднага, щом може. Не след дълго пратеникът се върна с покана от консула да вечеря в дома му. Това беше съмнително удоволствие. При целия си научен интерес към аскетичните добродетели на републиката Аполинарис беше цивилизован и култивиран мъж, обичаше хубавите вина и добрата кухня. Колегата му беше съвсем друг тип и по отношение на разкоша и удобствата много повече приличаше на древен римлянин, студен, скучен и напълно безразличен към храната и виното, към литературата и философията. Единственото му удоволствие, за което Аполинарис знаеше, беше ловът на глигани в заснежените гори на северните провинции. Този път обаче масата на Торкват беше подредена точно по вкуса на Аполинарис, с множество вина и шербети и прекрасно еленско с подправки. Танцьорки и музиканти нямаше, двамата не се бяха събрали за развлечение. Бяха сами, Аполинарис не беше женен, а жената на Торкват рядко се появяваше на публично място и тази вечер изобщо не се показа. Консулът наистина беше въвел промени в митническите процедури. Имаше и други нововъведения. Цялата покварена пасмина около императора беше отстранена. Вече нямаше да има безумно скъпи вакханалии. Торкват беше предприел реформи на всяко ниво от управлението. Продажните чиновници бяха уволнени. Правилата, които съществуваха на книга, но от десетилетия не се прилагаха, сега се спазваха стриктно. Всички учреждения бяха задължени да си изработят нов бюджет и да се вместват в него. А императорът? Попита Аполинарис. Как прие той разгонването на глутницата от подлизурковци около него? Виждам, че главата ти още е на раменете, значи си намерил някакъв начин да го успокоиш, но се чудя какъв. Негово величество напоследък няма възможността да дава заповеди за екзекуции. Императорът е под домашен арест. Аполинарис застина от изумление. Сериозно ли говориш? Да, да, разбира се. Ти винаги си сериозен. Значи е под ключ в собствения си дворец, така ли? В помещенията за гости. Онази странна сграда с чудатите мозайки. Поставил съм стража да го пази 24 часа в денонощието. Но преторианската гвардия не би допуснала. Взех мерки.
Отстраних префекта на преторианците и го замених с мой верен човек, Атилий Ролиан. Преторианците получиха щедро възнаграждение и с охота положиха клетва пред новия си префект. Да, те винаги го правят, ако им се плати достатъчно добре. Осигурили сме на Деметрий достатъчно жени и храна, но иначе е напълно изолиран. Няма връзка с нито едно длъжностно лице в двора си, нито с някого от сенаторите. Естествено, аз стоя на страна от него. Надявам се и ти да последваш примера ми, Аполинарис. Сега двамата с теб сме императорът. Всички правителствени укази вече излизат от консулството. Чиновниците се отчитат пред нас. Аполинарис го изгледа втренчено. Какво смяташ да правиш, да държиш императора затворен до края на живота му ли? Знаеш, че ще има проблеми. Лут или не, той трябва да се появява пред хората в определени моменти. На новогодишните празненства, при откриването на сесията на Сената, в първия ден на игрите в Колизея. Не можеш просто да го скриеш, без да събудиш любопитство. Хората ще започнат да се питат къде е. За момента е обявено, че Негово Величество е болен. Мисля, че за известно време това ще свърши работа. А кога ще се оправи, какво пък, може и да стане така, че да умре. Има други проблеми. Например, сенатът. Вероятно си даваш сметка, че някои сенатори бяха твърде доволни от положението на нещата при Деметрий. Общото разложение е засегнало и тях. След като няма истински император да им стяга юздите, те си правят каквото си искат и много от тях живеят като самия Деметрий. Същите безкрайни оргии, с които Рим е бил прочут по времето на Нерон. Не можем да позволим подобно нещо. Самият сенат има нужда от реформа. Ако не я направим, много от членовете му ще се опитат да ни създадат пречки. Разбирам, кимна Аполинарис. Говориш за освобождаването на някои сенатори, нали? Вероятно ще се наложи. Но само императорът може да го направи. Ще го направим ние от негово име. Както и всичко останало, което е нужно. Аха, от името на императора. За пръв път Аполинарис забеляза колко уморен изглежда Торкват. Колегата му беше едър, необикновено силен физически и изключително издръжлив. Сега обаче очите му бяха зачервени, а едрото му лице изглеждаше изпито. Има и още, каза той. Целият двор е разгонен, императорът е затворен, а сенатът ще бъде разпуснат. И има още. Възможно е хората да се надигнат. Заради твоите реформи. Тъкмо обратното. Моите реформи ще спасят империята и рано или късно всички ще го разберат, ако успеем да ги доведем до край. Хората обаче може да не ни дадат време да им обясним. Ти 5 години не си бил тук и не знаеш какво става. Искам да дойдеш утре с мен в Собора. В Собора, повтори Аполинарис. Доколкото си спомняше, това беше стар мизерен район на столицата, мръсно и смърдливо място с тесни криви улички, които не водеха до никъде. Веднъж на няколко стотин години някой загрижен император нареждаше да почистят и преустроят квартала, но вътрешната му природа беше непобедима и гнусното му лице за 1-2 поколения отново лъсваше. Собора е неспокойна, така ли? Мисля, че няколко каруци с безплатен хляб и вино могат да уредят проблема. Грешиш. Тези хора имат достатъчно храна. Независимо от прахосничеството на Деметрий, все още не сме обеднели до там. И каквото и да си мислиш, революциите не избухват от нищета. Причината е в търсенето на новото, на тръпката. Революцията е плод на безделието и мързела, а не на мизерията. Безделието и мързелът на хора, които живеят в Бордей, замислено промълви Аполинарис. Тази мисъл го изуми със своята нелепост. Ала Торкват като че си вярваше. Да, законността и редът са в упадък и хората виждат, че никой за нищо не носи отговорност. И искат и те да се докопат до кокала. Да свалят монархията, да изколят патрициите и да си поделят богатствата. Бил съм в кръчмите им, Аполинарис. Слушал съм приказките им. Ела утре с мен и седни при тях, и ти ще чуеш същите неща. 2 консули без охрана в таверните на плебеите. Те няма да знаят кои сме. Ще ти покажа как да се облечеш. Сигурно ще е интересно. Но не, благодаря. Вярвам ти, че в Собора има вълнения. Ние обаче все още имаме армия, Торквате. 5 години усмирявах провинциите, ако трябва, ще усмиря и Собора. И ще обърнеш римската армия срещу жителите на столицата. Помисли си пак, приятелю. Трябва да се справим с онези, които подклаждат бунта, преди работата да е станала по-лоша.
Знам, че ти се струпа много като за първи ден, ала нямаме време за губене. Положението е сериозно. Но стига сме приказвали за това. Какво ще кажеш за виното? 40 годишно фалернско. От избите на самия император. Наредих да донесат от него специално за случая. Чудесно е, кимна Аполинарис. Но от времето леко нагарча. Ще ми подадеш ли меда, Торквате? Това е списъкът за сега, ваша светлост, каза Каракс. Аполинарис взе листа от адютанта си и бързо прегледа имената. Статии, Клавдий Нерон, Юда Антоний Соран. Кои са тези хора, Караксе? Луций Статий е личният секретар на императора. Соран е евреин, за когото съм чувал, че доставял от Африка животни за менажерията на двореца. Не знам кой е Клавдий Нерон, но сигурно е някой от придворните майстори. Аха! Иларион и Полибий. Личната прислуга. Тия двамата си ги спомням. Мазни Копеленца. Глити Агрикола. Гай Калист. Марко Корнуто. Това пък що за име е? Римско, ваша светлост. Не на латински, а на романски. Аполинарис беше озадачен. Каква е разликата? Низшите класи говорят на някакъв груб диалект, наричат го романски. Произхожда от латинския, както диалектите на провинциите. По-опростена форма на латинския. Чувам, че започнали да превеждат имената си на него. Този Марко Корнуто е якочияш, яконяр на императора или нещо от този род. Аполинарис се намръщи. Никак не му харесваше утвърдилата се напоследък практика в провинциите да се използват някакви просташки версии на латинския, примесени с местни думички. В Галия се говореше по един начин, в Испания по друг, а в Британия и тевтонските провинции беше нещо съвсем различно. Той самият положи немалко усилия да ги изкорени, където ги срещнеше. Но тук, в столицата, какъв смисъл има нов диалект в самия Рим? В провинциите е ясно, там това е един вид стремеж към независимост от империята. Но Рим не може да се откъсне от самия себе си. Каракс само се усмихна и вдигна рамене. Аполинарис се върна към списъка на арестуваните от Торкват. Матии, Лиценции, Лицинии, Цезии и Басии. А какво означават червените кръстчета, с които са отбелязани някои имена? Тези вече са екзекутирани. Екзекутирани. Аполинарис беше смаян. Да, наказани със смърт. Изглеждате ми изненаден, ваша светлост. Мислех, че знаете. Не, поклати глава Аполинарис. Нищо не съм чул за екзекуции. Той е наредил да издигнат подиум на площадчето пред арката на Марк Анастасий, в края на форума, и всеки следобед там се извършват екзекуции, по 4-5 на ден. Кой той? Ларций Торкват, ваша светлост, търпеливо изрече Каракс, сякаш обясняваше на малко дете. Аполинарис кимна. Вече 10 дни, откакто се беше върнал. През това време Торкват така и не му даде възможност да съобщи за намерението си да се откаже от консулската длъжност и да се оттегли от обществения живот. Пък и деянията на неговия колега не му оставяха никаква надежда, че ще му се удаде да се откаже тъкмо сега. Програмата на Торкват не можеше да бъде осъществена само от един човек, прекалено радикална беше. Това би го направило на практика диктатор на Рим, а от историята Аполинарис знаеше, че Рим би изтърпял само диктатори, които като Юлий Цезар се умееха да скрият диктаторските си похвати зад фасадата на конституционна законност. Консул на изборна длъжност, свалил императора и управляващ сам, не би могъл да просъществува дълго, освен ако не се обявеше за император. Аполинарис не искаше да види Торкват в такава роля. Сега беше особено важно да бъде запазена консулската институция. И ако искаше реформите му да успеят, Торкват трябваше да се опира на втория консул. Ето защо Аполинарис отхвърли мисълта да се оттегли и се зае да организира канцеларията си, да възстанови контактите си с важни личности от Сената и изобщо да утвърди още веднъж позицията си в центъра на властта. Срещаше се всеки ден с Торкват, той го уверяваше, че работата по прочистването на управлението от безделници и паразити върви гладко, но до днес Аполинарис не се беше интересувал от подробностите. Сега разбираше, че е направил грешка. Естествено разгонването на тълпата тунеядци около императора беше начинание, което приветстваше, но и през ум не му бе минавало, че Торкват ще ги екзекутира. Май ще се наложи да си поговоря с Торкват за това, промърмори той и прибра списъка в джоба на робата си. Канцеларията на Торкват беше на горния етаж. Когато влезе,
Колегата му беше заед да подписва някакви документи и отначало не го забеляза. По някое време вдигна очи и го видя. Толкова книжа. Усмихна се виновно той. Подписваш нови смъртни присъди ли? Осведоми се Аполинарис. Искаше думите му да прозвучат неутрално, дори любезно, но начинът, по който Торкват се намръщи, му подсказа, че не се е получило. Всъщност, да. Това притеснява ли те? Да, до някъде. Не бях разбрал, че имаш намерение да осъдиш на смърт хората на Деметрий. Мисля, че вече го обсъждахме. Не съвсем. Ти каза, че смяташ да ги отстраниш, доколкото си спомням. Не ми обясни какво разбираш под това. Мислиш ли, че е разумно да наказваш толкова строго незначителни хорица като императорския бръснар или императорския шут? Ти не си бил в столицата в продължение на години, възрази Торкват. Тези хора не са толкова безобидни и невинни, колкото смяташ. Никого не съм пратил на дръвника с лека ръка. Дори и така да е. Торкват го прекъсна. Помисли си какъв избор имаме. Да ги уволним, но да не ги закачаме повече, така ли? Тогава те ще останат сред нас и ще подклаждат размирици, ще се опитват да възстановят положението си в двора. Или просто да ги затворим? Тогава ще трябва да ги храним на държавна сметка, може би до края на дните им. Да ги пратим на заточение? Тогава те ще вземат незаконно натрупаното си богатство със себе си, вместо то да влезе в хазната. Не, Аполинарис, единственото решение е да се отървем от тях веднъж завинаги. Ако ги оставим живи, те рано или късно ще се доберат до Негово Величество и ще започнат да го насъскват да ни свали. Значи ги осъждаме на смърт, за да намалим опасността за себе си, така ли? Опасността за империята. Да не мислиш, че толкова ме е грижа за собствения ми живот? Но ако ние се провалим, империята ще се сгромоляса заедно с нас. Тези хора са врагове на общественото благополучие. Ние с теб сме единствената преграда между тях и хаоса. Те трябва да си идат. Мислех, че вече сме се разбрали по този въпрос. Аполинарис знаеше, че това далеч не е така, но не можеше да не се съгласи с доводите на Торкват. Не за пръв път империята беше на ръба на анархията. Вълненията в провинциите бяха първата лястовичка. Ако Торкват беше прав, а сигурно беше така, че хората са готови да се надигнат, само една жестока чистка би предотвратила метежа. А да се позволи на любимците на Деметрий да се прегрупират и да стигнат до императора би означавало сами да подпомогнат метежа. Добре, изрече Аполинарис. И все пак до кога мислиш да продължава това? Докато обстоятелствата го налагат, отвърна Торкват. Отмина юли и дойде август, най-ужасното лято в дългата история на Рим, с непоносими жеги, убийствен задух и тежки надвиснали облаци, закриващи слънцето. Над хълмовете святкаха мълни, но не падаше капка дъжд. Хората бяха изнервени, а напрежението растеше още повече при вида на ежедневните процесии от каруци, с които караха осъдените на смърт към дръвника. Всеки ден се събираха големи тълпи зепачи както от простолюдието, така и от патрициите, гледаха палача и жертвите му като хипнотизирани, както се гледа змия, готова да нападне. Представлението на ужаса беше зловещо, но никой не можеше да остане настрана. Над Рим лъхаше на кръв. С всеки следващ ден градът ставаше по-чист и по-оплашен, парализиран от страх и подозрение. 5 седмици минаха, каза Лактанций Руфус, председателстващ сената, и екзекуциите стигнаха и до нас. Пактумей Полио беше съден и признат за виновен, обади се Юлий Папиньо, застанал най-близо до Руфус сред малката групичка мъже пред входа на сената. Марк Флориан също, добави пълният Теренций Фигул. И Макрин, намеси се Флавий Лолиан. И Фулпиан. Точно така, 4 сенатори, съгласи се Руфус. За сега. Но кой ще е следващият, питам ви? Вие? Аз? Докъде ще ни доведе това? В Рим днес царува смъртта. Целият сенат е в опасност, приятели. Той беше мъж като канара, изключително висок и плещест, с гръб като арката на Анастасия и изсечени черти. Повече от 30 години беше водеща фигура в сената, доверен човек на покойния император Лодовик и съветник на Деметрий, 3 пъти консул. Трябва да намерим начин да се защитим, заяви той. Какво предлагаш? Попита Папиньо. Дали да не поискаме от императора да отнеме пълномощията на консулите? Това беше изречено колебливо, и Папиньо, и всички останали съзнаваха колко нелепо е предложението му.
Позволи ми да ти напомня, че императорът също е затворник, сряза го Лактанци. Така е, съгласи се Папиньо. Сега цялата власт е в ръцете на консулите. Правилно. И нашата задача е да ги изправим един срещу друг. Двама или трима от нас, може и повече, ще отидат при Аполинарис. Той е разумен мъж и сигурно вижда каква вреда нанася Торкват на империята. Чистките могат да подпалят Рим. Ние ще го помолим да отстрани Торкват от длъжност и да избере нов консул. Да отстрани Торкват. Възкликна Теренци и Фигулс Лисен. Казваш го, сякаш е най-лесното нещо на света. Само че дали той е в състояние да го направи? Аполинарис току-що покори 4 или 5 провинции, при това без особено усилие. Смяташ ли, че не е в състояние да се справи с един единствен човек? А ако не пожелае? Попита Папиньо. Ако одобрява онова, което Торкват прави? Тогава ние ще ги отстраним и двамата. Но нека това да остане само като крайен вариант. Кой ще дойде с мен при Аполинарис? Аз, тутък си се отзова Папиньо, но никой друг не се обади. Руфус обходи с поглед останалите. Е, подкани ги той. Фигул, Лолиан, ти какво ще кажеш, Приск, Салви и Юлиан? В крайна сметка успя да привлече само двама, амбициозния Юлий Папиньо и Гай Луций Фронтин от по-младите сенатори, чието семейство притежаваше огромни лозя в Южна Италия. В канцелариите на консулите кипеше трескава работа, издаваха се заповеди за арест, започваха се съдебни преписки, подписваха се решения за екзекутиране на виновните, но малката делегация получи достъп до Аполинарис неочаквано лесно. Ала далеч по-трудно беше да си осигурят неговата поддръжка. Това, което искате, е измяна, ако случайно не знаете, спокойно изрече той, седнал зад писалището, докато сенаторите стояха изправени пред него. Предлагайки ми да отстраня законно избрания консул, вие ме въвличате в заговор, чиято цел очевидно е да свалите легитимното управление на империята. Това само по себе си е тежко престъпление. Мога да наредя да ви хвърлят в затвора още същата минута, а преди да изтекла седмицата, ще се запознаете с палача. Е, Руфус, какво ще кажеш? Папиньо. Фронтин. Невъзможно беше да се разбере дали е истинска заплаха или просто шега. Руфус хладнокръвно отвърна на втренчения поглед на консула. И ти вероятно ще ни последваш там след седмица или две, графе Аполинарис. Точно ти би трябвало да разбираш колко е опасен Торкват за всички, и за теб, и за нас, а може би и за самия себе си. За вас със сигурност. Но защо пък за мен? Аз го подкрепих във всичките му действия, нали? Какво би накарало тогава уважаемия ми колега да се обърне срещу мен? Самият ход на нещата, отвърна Руфус, предполага, че императорът в един момент ще стане ненужен, и то по-скоро рано, отколкото късно. Той няма синове. Наследник на престола е неговият слабоумен и за нищо негоден брат Мари, който сега си говори сам някъде на капре. Той е неспособен да управлява. Ти и Торкват сте единствените приемливи наследници на Деметрий. Но не можете и двамата да станете императори. Следваш ли мисълта ми, Аполинарис? Разбира се. Само че аз нямам никакво намерение да убивам Деметрий, а и Торкват също, иначе до сега да го е направил. Руфус въздъхна. Вероятно просто чака удобен случай. Но дори да е така, както казваш, ти може и да не се чувстваш застрашен, ала с нас е друго. Четирима членове на Сената вече са мъртви. В списъка сигурно има още. Торкват се опиянява от властта и убива хората с лека ръка. Някои от тях си заслужават съдбата, но в други случаи той просто разчиства лични сметки. Да твърдиш, че сенаторът Пактуме и Полио е враг на държавата или Марк Флориан. И за да си спасите кожата, искате от мен да наруша клетвата си и да вдигна ръка на свой колега. А ако откажа? При положение, че императорът официално все още е такъв, сенатът ще ви отнеме консулските пълномощия. Така ли мислиш? И като го направите, кого ще сложите на наше място? Тепли, Руфусе. Или младия Фронтин? А ще ви признаят ли хората за свои водачи? Прекрасно знаеш, че ние с Торкват единствени в тази прогнила империя можем да предотвратим рухването й. Не, Руфусе, ти просто се опитваш да ме сплашиш. Нямате кандидати за нашата длъжност. Така е, съгласи се Руфус без колебание. Абсолютно си прав. Но откажеш ли, нямаме друг избор, освен да опитаме ние да свалим Торкват. А ако не успеем,
което е твърде вероятно, ще настъпи хаос и той ще се възползва от него и ще си разчисти сметките с нас. Единствено ти можеш да отървеш Рим от него. Трябва да го отстраниш от длъжност и да поемеш юздите, за да сложиш край на това царство на терора, преди по улиците да са потекли реки от сенаторска кръв. Значи искаш да стана император, така ли? Руфус не беше подготвен за такъв прям въпрос и се поколеба, накрая попита. А ти искаш ли? Не, никога. Но ако поема сам управлението, ще се държа точно като император. Няма да мине много време и наистина ще се превърна в император. Тронът обаче не ме привлича. Амбициите ми свършват с консулската длъжност. Тогава бъди консул. Избави се от торквата и си избери човек, който мисли като теб. Никой няма да ти се меси. Но трябва да го спреш, преди да е унищожил всички ни и теб в това число. Тримата сенатори си тръгнаха, а Аполинарис остана седнал зад писалището, преживявайки отново сцената в ума си. Всичко казано от Руфус бе самата истина. Руфус беше напорист и хитър, както можеше да се очаква от човек с неговото богатство и власт. Ала не беше истински зъл и определено не беше глупак. Беше му ясно, както и на Аполинарис, че трескавото прочистване на империята ще продължи и негова жертва ще станат не само авторитетни сенатори като Лактанци и Руфус, а и самият граф Валериан Аполинарис един ден ще попадне в списъка. Това беше неизбежно. Отначало Аполинарис одобряваше мерките на Торквад да ограничи прахосничеството на Деметрий и да прочисти двора от паразитите, но виждаше, че усърдието му от ден на ден расте, пък и методите на колегата му никак не му бяха по сърце, среднощни арести, тайни съдебни процеси, присъди по бързата процедура и на следващия ден – екзекуция. Съществуваше голяма вероятност името Валериан Аполинарис скоро да се появи в списъка на обречените. Той не ценеше особено личната си безопасност, но сега разбираше, че трябва да запази живота си в името на империята. Той беше единствената преграда пред настъпващия хаос. Аполинарис реши, че ще е най-добре да се заеме с решаването на проблема незабавно и отиде при Торквад. В Сената има недоволство, заяви той. Тези четири екзекуции. Те бяха предатели. Рязко го прекъсна Торквад. Въпреки горещината беше облечен с дебела зимна тога и се потеше обилно. Използваха пороците и безотговорността на Деметрий, за да се облагодетелстват, при това в огромни размери. Без съмнение е така. Но ако искаме да продължим реформите си, подкрепата на Сената ни е жизнено необходима. Мислиш ли? Сенатът е отживелица от древността, от времето на републиката. Също като консулите, преди ние с теб да възродим институцията. Императорите са властвали напълно успешно в продължение на хилядолетие, без да делят властта с Сената или консулите, ще минем без Сената и ние. Кой те е наговорил? Лактанци и Руфус ли? Или Юлий и Папиньо? Знам кои са вечните недоволни. И ще ги премахна един по един, докато. Умолявам те, Торквате. Аполинарис не си спомняше някога да изричал тези думи. Бъди по-умерен, човече. Нагърбили сме се с много тежка задача. Не бива да пренебрегваме с лека ръка подкрепата на Сената, нужен ни е. Откъде на къде? Всеки, който се изпречи на пътя ни, ще иде на дръвника и те го знаят. Какво беше казал Калигула? Ох, тези досадни римляни имат само един врат. Или нещо в този дух. Точно същото мисля и аз за Сената. Калигула не е философът, когото би трябвало да цитираш в този момент. Отново настоявам за повече умереност от сега нататък. Боя се, че иначе ще подпалим в Рим пожар, който няма да можем да угасим и ще погълне и двама ни. Не съм убеден, че точно сега е нужна сдържаност, заяви Торквад. А ако се боиш за живота си, приятелю, можеш да се откажеш от поста си. Погледът му стана студен и безжалостен. Спомням си, че искаше да се оттеглиш от обществения живот и да се върнеш към книгите и уединението в имението си. Може би е време да сториш точно това. Аполинарис надяна най-благодушната маска, на която беше способен. Не, не смятам, че сега е моментът. Независимо от възраженията, които току-що ти изложих, аз съм убеден, че имаме да свършим още много работа и възнамерявам да остана с теб, докато е необходимо. Двамата сме съюзници до край, Марко Арции. Може да имаме разногласия, но няма да позволим те да се отразят на сътрудничеството ни. Наистина ли мислиш така, Аполинарис? Разбира се. Върху набразденото, уморено лице на Торквад се изписа видимо облегчение.
Дай да те прегърна, приятелю. Аполинарис се изправи и му стисна ръката, но предпочете прегръдката да си остане само метафора. Когато се върна в кабинета си на долния етаж, повика адютанта си Тиберий Каракси нареди. Вземи 10 въоръжени мъже, не, 12. И се качи с тях в канцеларията на Марк Ларции. Ако срещнеш телохранители, кажи им, че си там по моя заповед, че става дума за сигурността на консула Торквати, аз съм поверил охраната му на тези мъже. Опитат ли се да ви спрат, което едва ли ще стане, убийте ги. После хванете Торкват, кажете му, че е арестуван по обвинение в държавна измяна, и го вържете здраво. Изведете го от сградата по най-бързия начин и го закарайте в затвора на Капитолия. Всякакви посещения и писма са строго забранени. За чест на Каракс лицето му си остана все така безизразно, без ни най-малка следа от изненада. Сега проблемът беше да се избере нов консул, който да му помага в реформите и да споделя в общи линии вижданията му. Решителността на Аполинарис да не управлява сам беше непоклатима. За император му липсваше темперамент, а идеята да управлява като диктатор, един вид съвременен Сула, не му се нравеше. Бяха изминали 20 века, но римляните все още мразеха спомена за Сула. Ето защо трябваше бързо да си намери колега. Нито за миг не му минаваше през ума да се откаже от реформата, която далеч не бе осъществена. Бе се надявал да се пролее по-малко кръв, но Торкват беше стигнал твърде далеч в усърдието си. Сега задачата му беше да намали екзекуциите, а след време и съвсем да ги отмени. Бяха минали 3 дни от ареста на Торкват. Аполинарис тъкмо размишляваше как да осъществи тази цел на практика, когато се появи Лактанций Руфус. Е, Аполинарис, надявам се да си в мир с съвестта си, заяви сенаторът. Подготви ли си завещанието? В други ден ти аз заедно с 50-на сенатори трябва да бъдем убити, както и Торкват и императорът. С две думи, целият режим трябва да бъде пометен с един замах. Аполинарис изгледа мрачно стария сенатор. Не ми е душеги, Руфусе. Да ти приличам на комедиант. Май ти се шегуваш. Погледни тези книжа. Тук е целият заговор черно на бяло. Това е работа на Юлий Папиньо. Руфус му подаде сноп хартия. Аполинарис ги прегледа бегло, списъци с имена, карти на правителствените сгради, подробен план за действие. Мина му през ума, че Руфус може да е инсценирал заговора с цел да се отърве от напористия млад съперник, но не, всичко беше прекалено детайлно и изпипано, за да е фалшификация. Замисли се какво знае за този Папиньо. Червенокос червендалест, мъж от стара сенаторска фамилия. Млад, алчен, избягва да те гледа в очите, докачлив. Аполинарис никога не го беше харесвал особено. Папиньо иска да възстанови републиката, продължи Руфус. Естествено той ще е консул. Подозирам, че се мисли за прероден Юний Луций Брут. Аполинарис се усмихна мрачно. Знаеше за кого става дума, митична фигура от далечното минало, човекът, изгонил последния тиранин, управлявал Рим през тази ранна епоха. Вероятно същият този Брут беше основал републиката и беше създал консулската институция. Марк Юний Брут, убиецът на Юлий Цезар, претендирал, че е негов потомък. Значи си имаме нов Брут, така ли? Нещо не ми се вярва. Не и Папиньо. Той още веднъж погледна книжата. В други ден, значи. Е, времето не е много, но все е нещо. Сега, когато Торкват беше затворен, грижата да се справи с заговора беше изцяло негова. Той нареди Папиньо да бъде арестуван и разпитан. Разпитът беше бърз и ефикасен, едва бяха започнали мъченията, и той направи пълни самопризнания, като назова и дозина съучастници. Същата вечер беше съдът, а на разсъмване ги екзекутираха. Така завърши житейския си път прероденият Юний Луций Брут. Това беше горчива шега на съдбата. Аполинарис беше отстранил Торкват с надеждата да спре мъченията и убийствата, а сега самият той беше заповядал цяла серия от екзекуции. Ала нямаше избор. Ако беше останал жив още 2 дни, Папиньо щеше да срути цялата имперска система. След като се справи с този проблем, той насочи вниманието си към вълненията в бедняшките квартали. Метежниците трошаха статуи и разграбваха магазини. Аполинарис прати войска в предградията и стотици плебеи бяха избити, но с това насилието не свърши. Агентите му всеки ден му носеха памфлети, разпространявани по улиците на Собора. Също като покойния Папиньо тези хора агитираха за сваляне на правителството и възстановяване на някогашната република. Аполинарис понякога си мислеше,
че връщането на републиката не е чак толкова лоша идея. Вярно, че имперската система беше породила няколко велики управници, но беше издигнала на престола и хора като Нерон, Сатурнин и Деметрий. Понякога му се струваше, че Рим е оцелял толкова дълго не благодарение на императорите си, а въпреки тях. Боеше се обаче, че ако монархията бъде свалена, Рим за кратко време щеше да премине от република към демокрация, с други думи, власт на тълпата. Това не биваше да се допуска. Демокрацията щеше да отприщи лудост, по-голяма и от тази на Деметрий. Аполинарис нареди да издират и арестуват подбудителите на метежа в Собора. В това време Торкват, затворен на сигурно място в тъмницата, чакаше смъртната му присъда да бъде изпълнена. Съдът на Сената, председателстван от Лактанций Руфус, разгледа делото по бързата процедура и го обяви за виновен. Ала Аполинарис не можеше да намери сили да подпише присъдата. Знаеше, че рано или късно ще трябва да го стори. Торкват, веднъж затворен, не можеше да бъде освободен, ако самият той искаше да остане жив. И все пак да го прати на дръвника. Аполинарис остави работите така за момента и се върна към проблема за новия консул. Прегледа списъка на сенаторите, но не откри нито една приемлива кандидатура. Всички по един или друг начин бяха белязани от прекомерно честолюбие, поквара, мързел, глупост и още дозина пороци. Тогава в ума му изплува името на Лауреал Цезар. От царска кръв. Интелигентен. Млад. Представителен. Познаваше историята и грешките на смутното римско минало. И нямаше врагове, защото благоразумно беше стоял по-далеч от столицата през последните безумни години от царуването на Деметрий. Аполинарис беше сигурен, че ще се сработят добре и като консули. Вече беше подхвърлил тази мисъл на Лауреал в Тарако. Но тогава тутък си се отказа от нея, защото знаеше, че императорът ще погледне на принца като на потенциален съперник за трона и ще отхвърли кандидатурата му. Сега вече проблемът не съществуваше. Какво пък, можеше да повика Лауреал от убежището му, да му каже, че Торкват е отстранен и че негов дълг на римляните да заеме мястото му. Да, това беше решението. Ала в мига, в който си мислеше да повика Тиберий Каракси да му продиктува писмото, адютантът му влетя в кабинета, без да чука. Лицето му плъмтеше, очите му гледаха диво. Аполинарис никога не го беше виждал толкова развълнуван. Ваша светлост. Спокойно, човече. Поеми си дъх. Какво е станало? Императорът. Каракс спря на половин дума. Сигурно беше тичал през целия форум и беше изкачил на един дъх 8-те етажа. Подкупил е стражата. И се е измъкнал. Сега е в двореца. Под защитата на бившия преториански префект. Лео Северин. Той отново замълча и пое дълбоко дъх. Определил е нови министри. Много от тях са мъртви, но той не го знае. Аполинарис изруга полугласно. А за консулите какво казва? Пратил е писмо до Сената, ваша светлост. Вие и Торкват сте отстранени от длъжност. Е, за последното вече се погрижих вместо него. Мрачно се усмихна Аполинарис. Случилото се не влизаше в плановете му, но сега не беше време да се ядосва. Трябваше да се действа бързо и решително. Събери същите хора, които арестуваха Торкват. И още половин дозина като тях. След 10 минути ги искам отпред на входа. Смятам да направя посещение на преторианците. Освен това съобщи на принц Лауреал, че искам да дойде в Рим по най-бързия начин. Най-късно утре. Не, тази вечер. Още от времето на Тиберий щабът на преторианците се намираше в източната част на града. Сега, 18 века по-късно, елитната императорска гвардия се помещаваше в огромна непристъпна сграда, мрачна и грозна, чиято цел беше да сплашва и това напълно и се удаваше. Аполинарис разбираше какъв риск поема, като се появява лично пред страшните преторианци. Малкият въоръжен отряд, който го придружаваше, имаше по-скоро символична роля, ако ги нападнеха, те не биха могли да се защитят. Ала нямаше избор. В случай, че Деметрий наистина държеше положението в свои ръце, Аполинарис вече беше мъртъв, освен ако не успееше да спечели преторианците на своя страна. Късметът обаче беше на негова страна. Консулската емблема, 12 снопчета брезови клонки сподаващи се от тях острие на секири, имаше магическо въздействие върху стражите и му отвори вратите на сградата. Посрещнаха го и двамата префекти на преторианците, човекът на императора Лео Северин и избраният от Торкват Атили Рулиан. Това беше добър удар, да ги свари и двамата.
Аполинарис разчиташе да намери Рулиан, защото по-вероятно беше Северин да е в двореца. Двамата като че бяха излети по един кълъп, едри, сипаничави, смазна кожа и твърд поглед. Преторианците имаха определени изисквания към външността на командирите си и разумният управник се стараеше да се съобразява с тях. Северин, бившият и настоящ префект, беше служил под командването на Аполинарис като млад офицер в сицилианската кампания и някогашният му командир се надяваше да извлече полза от това. Северин наистина беше смутен и го гледаше с отворена уста. Какво правиш тук? Направо го атакува Аполинарис. Не трябваше ли да си със своя император? Аз. Ваша светлост. Ами. Налагаше се да поговорим, обади се Рулиан. И да се разберем кой от нас е префектът. Затова го покани и той се оказа достатъчно луд да дойде, така ли е? Аполинарис се изсмя дрезгаво. Мисля, че си бил прекалено дълго около императора, Северине. Лудостта явно е заразна. Всъщност, идеята да дойда беше моя, възрази безстрастно Северин. Това положение, и двамата с Рулиан заемаме една и съща длъжност. Да, кимна Аполинарис. Единият е назначен от император, изгубил разсъдъка си, другият е избран от консул, изгубил работата си. Знаеш, че торквате в тъмницата, нали, Рулиане? Разбира се, ваша светлост, едва чуто отвърна Рулиан. А ти, Северине, сигурно си наясно, че императорът е луд. Работата наистина е лоша. Преди час го оставих да вилнее с пяна на устата. И все пак. Негово величество ми заповяда. Никакво все пак. Сряза го Аполинарис. Заповедите на един луд нямат тежест. Деметрий не е в състояние да управлява. Годините му на престола доведоха империята до гибел и вие двамата можете да я спасите, стига да действате бързо и смело. Те стояха като замръзнали пред него и го гледаха с такова страхопочитание, че бяха забравили да дишат. Ще ви поставя задачи и искам да ги изпълните още тази сутрин. Империята ще ви бъде вечно признателна. Ще получите и признателността на новия император, както и на консулите. Ясен ли съм? Хората, които издигат императорите, биват награждавани за делата си. Това е вашият звезден миг. Те го разбраха, в това не можеше да има съмнение. Той им обясни какво се иска от тях и се върна в канцеларията си да чака резултатите. Денят щеше да е дълъг и труден, ясно беше. Аполинарис се барикадира в кабинета си, охраняван от малката си подбрана стража, и през следващите часове чете откъси от книгата на Лентула Офидий за царуването на Тиргалии, историята на Секст Азини и монографията на Антипатър върху завладяването на Рим от византийците. Късно след обед се извибуря. Небето сякаш се цепеше от светкавици, после рукна проливен дъжд, първият от много седмици насам. Аполинарис го прие като поличба, като знак от боговете, в които не вярваше, че цялата мръсотия на момента ще бъде пометена. Броени минути след началото на бурята се появи Рулиан, подгизнал до кости, и доложи, че екзекуцията на бившия консул Марк Ларций Торквата извършена според нарежданията, в тъмницата, тайно от всички. Буквално по петите му дотича и Северин с новината, че съгласно заповедта на граф Аполинарис император Деметрий е бил задушен с възглавница, а тялото е било хвърлено в Тибър, както се правеше обикновено, свързан за краката камък. Върнете се незабавно в казармата и никому нито дума, нареди Аполинарис. Те ентусиазирано отдадоха чест и си тръгнаха. Хванете ги, нареди Аполинарис на Каракс, и ги хвърлете в тъмницата. Ето заповедта за арест. Слушам, ваша светлост. Принц Лауреол чака отвън. А има цял час до мръкване. Сигурно е взел назаем крилата на Меркурий, за да стигне толкова бързо. Ала по нищо не личеше принцът да е бързал, спокоен и самоуверен както винаги, аристократ до мозъка на костите си, а сините му очи не издаваха ни най-малка тревога от онова, което ставаше в града. Със съжаление трябва да ти съобщя, с преувеличена тържественост, изрече Аполинарис, че днес е ден на голяма скръб за империята. Негово величество Деметрий Август е мъртъв. Ужасна загуба наистина, със същия приповдигнат тон отвърна Лауреол. Ала в следващия миг, толкова му беше нужно, за да стигне до единствено правилното заключение, в погледа му се изписа ужас. И негов наследник. Приветствам те, Лауреол Цезар Август, император на Рим. Лауреол скри лицето си в ръце. Не, не. Трябва. Ти си спасителят на империята.
Същия ден сутринта, сякаш бяха минали години, Аполинарис мислеше да покани принца за консул. Ала неочакваното бягство на Деметрий от покоите за гости сложи край на плановете му. Аполинарис разбираше, че сега може да направи консул Каракс, Сулпици и Силан или всеки, когато си пожелае. Това нямаше никакво значение. В момента им трябваше император. Лауреол също го осъзна много бързо. Лицето му пламтеше. В очите му светеше гняв. Знаеш, че водя тих и улегнал живот, а научните ми занимания. С същия успех можеш да четеш и да пишеш в двореца. Имперската библиотека, уверявам те, е най-добрата в целия свят. И дума не може да става за отказ. Нали не искаш в Рим да се възцари анархия? Ти си единственият възможен император. А ти самият. Аз съм роден за войник. Не ставам за император. Не, няма друг освен теб, Цезаре. Никой. Престани да ме наричаш Цезар. Длъжен съм. Ти също. Аз ще бъда до теб, твоят старши консул. И на мен ми се искаше да се оттегля, но това ще почака. Имаме дълг към Рим. В този град твърде дълго царува лудостта, най-напред тази на Деметрий, после на Торкват, макар и по-различна. А сега в Собора има хора, които ни заплашват с друг вид лудост. Трябва да се сложи край на това и ние с теб единствено сме в състояние да го направим. За това ще ти кажа още веднъж. Приветствам те, Лауреол Цезар Август. Утре ще те представим на Сената, а в други ден – на населението. Бъди проклет, Аполинарис. Бъди проклет. Засрами се, Цезаре. Така ли се говори с човека, който те издигна на престола на Великия Август? Лично Лактанций Руфус като председател на Сената извърши церемонията, на която Лауреол беше удостоен с титлите принцепс, император, велик понтифик, народен трибун и всичко останало, както се полагаше на първия гражданин на Рим. Сенаторите като един станаха на крака и дори не се наложи да обявяват, че новият император е получил единодушно одобрение. Веднага след това граф Валериан Аполинарис беше назначен за консул заедно с 83-годишния Кларисимус Глосий, най-стария член на Сената. А сега, заяви вечерта в двореца Аполинарис, трябва да се заемем с възстановяването на спокойствието в империята. Звучеше добре, но да се претвори в дела се оказа далеч по-трудно, отколкото очакваше дори самият Аполинарис. Каракс беше създал мрежа от агенти, които обикаляха града ден и нощ и дебнеха за вълнения. Те до един докладваха, че отровата на демократичните идеи се е разпространила из цялата столица. Народът, плебеите, всички, които не притежаваха богатство и постове, не бяха особено разстроени от масовите екзекуции на придворни, не ги тревожеше и фактът, че сенатори са пращани на ешафода, както и внезапната и едновременна смърт на консула Торквати и император Деметрий. Ако питаха тях, най-добре би било да арестуват всички, които носят тогата на свободни граждани, заедно с жените и децата им, да ги пратят на дръвника и да разделят богатството им между обикновените хора за всеобщо добро. Аполинарис създаде съвет за вътрешна сигурност, който трябваше да контролира разпространяването на подобни вредни идеи в столицата. Той беше негов председател, а Каракс и Лактанций Руфус – единствени членове. Когато Лауреол се възмути, че са го пропуснали, Аполинарис включи и него, но се постара заседанията да се провеждат тогава, когато новият император е зает. Точно сега трябваше да се свършат много неприятни неща, а Лауреол беше твърде цивилизован, за да одобри някои от кървавите мерки, които щяха да бъдат предприети. И аз съм такъв, мислеше си Аполинарис, цивилизован, но през последните няколко седмици газя в реки от кръв, за да спестя на империята още по-голямо бедствие. Стигнал съм твърде далеч, за да се върна обратно. Трябва да продължавам нататък, към другия бряг. Подстрекател на вълненията в Собора беше някой си Тимолеон, освободен гръцки роб. Каракс беше донесъл на Аполинарис памфлет, в който се призоваваше към унищожаване на цялата класа на патрициите, премахване на всички съществуващи политически структури в империята и създаване на народен трибунал, управително тяло от 1000 души, по 20 от всеки район на столицата, избрани от всички жители с всеобщо гласуване. Членовете му щяха да служат 2 години, след това ще се оттеглят и ще се проведат нови избори, а слизащите от поста няма да участват във властта през следващите 10 години. Сенатори и конници няма да имат право да се кандидатират. Арестувай този Тимолеон и още 20-30 негови привърженици, нареди Аполинарис.
Изправи ги пред съда и гледай правосъдието да си свърши бързо работата. Скоро Каракс се върна с вестта, че Тимолеон е изчезнал в безкрайния лабиринт на подземията. Намерете го. Заповяда Аполинарис. Можем да го търсим 500 години и пак да не го намерим, възрази Каракс. Намерете го. Повтори Аполинарис. Дните минаваха, а Тимолеон все успяваше да се измъкне. Други плебейски революционери не бяха толкова умни или късметът им беше изневерил и арестуваните агитатори потеглиха към ешафода. Екзекуциите бяха понамалели по край траура за император Деметрий и церемонията по въвеждането в длъжност на новия император, но сега отново се развихриха. Не след дълго достигнаха такива размери, че засенчиха дори времето на Торкват. Аполинарис изобщо не се самозалъгваше. Беше отстранил консула в името на мира, а сега следваше същия път на кръвопролитие. Ала нямаше избор. Необходимостта го налагаше. Здравето на обществото беше заплашено. 100 години некадърно управление го бяха подкопали и сега основите му трябваше да се строят наново. И щом беше неизбежно строителният разтвор да се замеси с кръв, Аполинарис реши, че така и ще бъде. Да става каквото ще става. Това беше негов дълг, колкото и болезнен да беше понякога. В това време император Лауреол рядко се появяваше на публични места. Аполинарис го убеди, че в тези смутни времена ще е най-добре хората да го възприемат като някаква далечна фигура, издигната високо над касапницата, та когато свърши всичко, той да не бъде опетнен с кръвта на народа си. Лауреол нямаше нищо против да последва съвета му. По някакъв неведом начин обаче той знаеше за трескавата дейност на площада за екзекуции. Цялото това кръвопролитие ме мъчи, Аполинарис, каза императорът. Бяха изминали 7 седмици, откакто сенатът го одобри. Непоносимата лятна жега беше отстъпила място на необичайно хладна и дъждовна есен. Не ми се иска така да започвам царуването си. Ще ме мислят за безсърдечно чудовище, а как едно безсърдечно чудовище би могло да спечели обичта на народа си? Няма да съм никакъв император, ако хората ме мразят. С времето ще разберат, че това, което става, е за благото на цялото общество. И ще ти благодарят, че си спасил империята от разруха и унищожение. Не можем ли да възродим стария обичай престъпниците да се изпращат на заточение? Да проявяваме от време на време малко милосърдие? Точно в този момент милосърдието ще се изтълкува като слабост. А заточените понякога се връщат, и то още по-опасни от преди. С тези убийства ние осигуряваме спокойствието на бъдещите поколения. Това не убеди императора. Той напомни на консула си, че сега тежестта на наказанието пада върху обикновените хора, чието живот не беше лек дори във времена на най-голямо благоденствие. Договорът между императора и народа според думите му беше мир и стабилност от едната страна и строго подчинение на закона от другата. Ала императорът прекалено беше стегнал и уздите и населението започваше да търси упование в някакви фантазии за по-добър отвъден живот. От край време в Сирия, Египет, Арабия се подвизаваха религиозни учители, които се опитваха да втълпят на хората подобни идеи, и тези учения трябваше да се изкореняват. Култ, обещаващ спасение в отвъдното, неминуемо би довел до отслабване на верността към държавата в този свят. Ала верността трябваше да се спечели от монарха с благоразумие и милосърдие. Ето защо от време на време на хората следваше да се дава отдих. Сегашните екзекуции на водачите му не бяха мъдро решение. Ето Тимолеон, например, каза императорът. Трябва ли да полагаш такива усилия за намирането му? Ясно е, че не можеш да го заловиш и така го превръщаш в още по-голям герой, отколкото е. Тимолеон е най-голямата опасност, с която империята се е сблъсквала някога, Цезаре. Той е копие, насочено право към престола. Понякога си твърде мелодраматичен, Аполинарис. Пак ти казвам, остави го. Да покажем на света, че можем да изтърпим дори един Тимолеон. Мисля, че не разбираш колко опасен. Опасен. Гултак, който мъти главите на простолюдието. Не искам да го превръщаме в мъченик. Да, можем да го хванем и да го разпънем на кръст, но това ще го превърне в герой и хората ще обърнат света с главата надолу в негово име. Остави го да си живее. Ала Аполинарис виждаше единствено опасността и затова търсенето продължи. След някое време Тимолеон беше предаден от свой привърженик, алчен за пари, и арестуван в една от най-затънтените пещери на подземния свят заедно с 20 съучастници и няколко стотин последователи.
В качеството си на председател на съвета за вътрешна сигурност, Аполинарис нареди незабавно да бъдат съдени, без да уведоми императора. Това щеше да засенчи всички досегашни екзекуции, а после, обеща си той, най-сетне щеше да се сложи край на кръвопролитията. Освободяха ли се от Тимолеон и хората му, Лауреол най-сетне можеше да влезе в ролята си на владетел и да подаде на народа маслиновото клонче на милосърдието. Това щеше да бъде началото на помирението и възстановяването, което неизбежно трябваше да дойде след тази мрачна епоха. За пръв път след връщането си от провинциите Аполинарис започваше да си мисли, че най-вероятно е близо до изпълнението на голямата си задача – да преведе империята през бурите. Тогава вече можеше да се оттегли за почивка. В този момент се появи Тиберий Каракс с невероятната вест, че император Лауреол е обявил амнистия за всички политически затворници като акт на императорско милосърдие и че Тимолеон и приятелите му ще бъдат освободени от тъмницата до 2-3 дни. Той си е изгубил ума. Възкликна Аполинарис. Дори Деметрий не беше способен на такова безумие. Той посегна към перото. Ето това са заповеди за незабавна екзекуция в самия затвор, преди да са започнали да ги освобождават. Ваша светлост. Промълви Каракс. Какво има? Попита Аполинарис, без да вдига поглед. Ваша светлост, император Лауреол нареди да ви предам, че ви чака в двореца най-късно след час. Добре, кимна той. Само да подпиша заповедите. В мига, в който влезе в кабинета на императора, Аполинарис разбра, че е подписал собствената си смъртна присъда. На писалището на Лауреол лежаха заповедите, които беше дал на Каракс преди по-малко от час. Изглежда някой от хората на императора се беше добрал до тях. Бледосините очи на Лауреол бяха по-ледени от всякога. Знаеш ли, че съм наредил тези хора да бъдат помилвани, консуле? Попита той. Трябва ли да те лъжа? Не, Цезаре, късно ми е те първа да се уча. Знаех за амнистията. Но прецених, че правиш грешка, и отмених заповедта ти. Отменил си заповед на своя император. Много смело, консуле. Да, така е. Изслушай ме, Лауреоле. Цезаре. Цезаре. Тимолеон е гибел за империята, за сената, за всичко, което ни прави римляни. Той трябва да умре. Казах ти вече, всеки глупав монарх може да осъди врага си на смърт. Штраква с пръсти и готово. Хората се подчиняват на император, способен на милост. Ако настояваш да освободиш Тимолеон, Цезаре, не отговарям за последствията. Няма да се наложи ти да носиш отговорността, безстрастно изрече императорът. Мисля, че те разбирам, Цезаре. Да, и аз така мисля. Независимо от това се боя за теб, ако освободиш тези хора. Боя се за Рим. За миг желязното самообладание му измени и той възкликна. Ох, Лауреоле, ако знаеш как съжалявам, че те избрах за император, каква грешка направих? Не виждаш ли, че Тимолеон трябва да умре за доброто на всички ни? Настоявам да бъде екзекутиран. Какво отношение към император, тихо продума Лауреол. Сякаш още не можеш да повярваш, че аз действително съм такъв. Ще ти кажа, Аполинарис, ние наистина сме твоят суверен и не приемаме да използваш пред нас думи като настоявам. Ще считаме, че си си подал оставката като консул. Ти превиши пълномощията си и в новото управление, чиято цел е да излекува империята, няма място за теб. Предлагаме ти заточение, където сам си избереш, Египет, Кипър, Понт. Не. Тогава ти остава единствено самоубийството. Достоен начин да умреш. Отново не. Ако искаш да се отървеш от мен, Лауреоле, нареди да ме отведат на площада пред арката на Марк Анастасий и да ми отсекат главата пред всички. Обясни на хората защо е било нужно да постъпиш така с човек, служил на империята толкова дълго и всеотдайно. Стовари вината за неотдавнашните кръвопролития върху мен. За всичко, дори и за стореното от Торкват. Така сигурно ще си спечелиш обичта на народа, за която толкова купнеш. Върху лицето на Лауреол не можеше да се прочете нищо. Той плесна с ръце и в кабинета влязоха трима гвардейци. Отведете граф Аполинарис в имперския затвор, нареди той и му обърна гръб. Няма да посмея да ви екзекутира, каза Каракс. Това ще сложи началото на нова серия убийства. Така ли мислиш? Попита Аполинарис. Бяха му дали най-хубавата килия,
предназначена за високопоставени затворници, провинили се членове на царската фамилия, по-малки братя, посегнали на живота на императора и други особи от висок ранг. Стените бяха покрити с тежки винено-червени драпери, а кушетките бяха меки и удобни. Да, убеден съм. Вие сте най-важният човек в империята. Всички знаят какво постигнахте в провинциите. Знаят, че ни отървахте от Торквати и издигнахте Лауреол. Трябваше вие да станете император, когато умря Деметрий. Ако той ви убие сега, целият сенат ще надигне глас срещу него, а градът ще бъде като разбунен кошер. Много се съмнявам, уморено изрече Аполинарис. Ти рядко грешиш до такава степен. Но няма значение. Донесе ли ми книгите? Да. Каракс отвори тежкия пакет, който носеше. Лентулауфидии. Секст Азинии. Светонии. Амиан Марцелин. Юлий Капитолин, Ливий, Тукидид, Тацит. Всички големи историци. Достатъчно, за да ми стигне за през нощта. Благодаря. Можеш да си вървиш. Ваша светлост. Можеш да вървиш, повтори Аполинарис. Каракс беше на вратата, когато той го спря. А, още нещо. Какво стана с Тимолеон? Освободен е, ваша светлост. Така си и мислех. Каракс си тръгна и Аполинарис насочи вниманието си към книгите. Щеше да започне от тук и том след том да изчете всички по-късни книги, а ако Лауреол му оставеше достатъчно време, може би щеше да започне да пише и своята история. Щеше да се опита да бъде обективен, да не описва събитията в най-изгодната за него самия светлина, макар че това щеше да е историята на човек, пожертвал живота си в името на империята. Ала не му се вярваше Лауреол да го остави жив толкова дълго. Каракс беше прав, че публична екзекуция няма да има. Той беше герой в очите на хората и едва ли щяха да го пратят на дръвника като обикновен престъпник. Във всеки случай императорът беше обявил достатъчно ясно намерението си да даде отдих на палачите и да позволи на града да се върне към нормалния си живот. Отвори първия том на Тукидид и няколко пъти препрочете встъпителните изречения. На вратата се почука. Очакваше го. Влезе висок мършав мъж с черна качулка, която не закриваше лицето му. Беше изпит, с приближени очи и тънки стиснати устни. Познавам те, каза Аполинарис, макар в живота си да не беше виждал този човек. Вярвам ти, кимна мъжът и се приближи, измъквайки нож от гънките на дрехата си. Познаваш ме много добре. И сигурно си ме чакал. Чаках те, отвърна Аполинарис. В първия ден на месеца префектът на обществените финанси и префектът на императорските финанси обядваха по традиция заедно, за да обсъдят общите въпроси за двете учреждения. Бяха изминали много седмици от възкачването на Лауреол на престола, но Квинт Цестий и Сулпици и Силан все още заемаха същите длъжности. Бяха оцелели след всички бури. Те владееха изкуството на оцеляването. Значи граф Валериан Аполинарис е мъртъв, каза Цестий. Жалко. Беше велик мъж. Твърде велик, за да остане невредим дълго време. Такива хора са обречени на гибел. Жалко наистина. Той беше истински римлянин. Хора като него рядко се срещат в тези ужасни времена. Но поне мирът е възстановен. Империята отново е цяла благодарение на Аполинарис и на нашия обичан император Лауреол. Да, но дали ще е задълго? Кой от истинските проблеми е решен? Дребният мъж с неутолим апетит и непобедима жизнерадост си отряза ново парче месо. Ще си позволя една прогноза. До 100 години всичко ще рухне. Ти си непоправим оптимист. Заяви Квинт Цестий и посегна към виното, макар че рядко пиеше. Така е, кимна Силан. Оптимист съм. 2603. Р. Виа Рома, каретата ме чака, когато слизам на пристанището в Неапол след 6 дни плаване с параход от Британия. Баща ми се е погрижил за всичко с обичайната си предвидливост. Кочияшът ме съзира веднага, не може да не забележи огромния златокоз варварин, извисен като колона над дребните мургави южняци, които се суетят и тичат насам-натам. Синьори! Синьори! Венгакло, синьори! Аз обаче съм замаян от яркото октомврийско утро и се оглеждам изумен наоколо, вдъхвайки хилядите непознати миризми, поемайки новите гледки. Пътуването ми от влажната и студена Британия до тази прекрасна земя на безкрайно лято сякаш ме е пренесло в друг свят. Заслепен съм от ярката светлина, от изкрящия въздух, от множеството тропически дървета.
от града, който се простира по цялото протежение на Неаполитанския залив. От сочно-зелените хълмове отвъд него, осеяни с блестящите перли на зимните вили на аристократите. Далеч от дясно се извисяват огромни тъмни планини с могъщия вулкан Везувий, надвиснал над града като дремещ бог. Взирам се и сякаш различавам тънка сива струйка дим, извиваща се над гърлото му. Може би докато съм тук, богът ще се събуди и ще изригне реки от нажежена червена лава, както е правил неведнъж от незапомнени времена. Не, това няма да се случи. Но огън ще има. Огън, който ще погълне цялата империя. И на мен ми е съдено да стоя на ръба, на самия край на пожарището, без да съзнавам какво става, жалък наивен глупак от далечна земя. Синьори! Пър фаворе! Кочияшът ми си проправя път до мен и нетърпеливо ме дърпа за ръкава на дрехата, нечувано нарушение на приличието. В Британия бих разбил носа на всеки кочияш, дръзнал да направи подобно нещо, но тук не е Британия и нравите очевидно са доста различни от нашите. Той ме гледа умолително отдолу нагоре и проговаря на смешен британски. Не говори романски, синьори. Трябва веднага махнем от тук. Много хора, багаж, всичко, аз не мога остана на кея, щом намерих пътника. Такъв закон. Цаписце, синьори. Цаписце. Цаписцо, отвръщам. Говоря романски, разбира се. 3 седмици го учих, готвейки се за това пътуване, и го усвоих с лекота. Все пак беше окълцан и изкривен латински, а всеки в цивилизования свят знае латински. Андиамо, си. Той се усмихва и кима. Алора, андиамо. Около нас цари пълна неразбория, новопристигналите се опитват да намерят превоз до хотелите си, семейства се мъчат да останат заедно сред блъскащата се тълпа, която заплашва да ги раздели, улични търговци продават евтини джобни часовници и грозни картички, лаят дръгливи псета, дрипави деца с хитри погледи се движат сред блъсканицата и се оглеждат да отмъкнат нечия кесия. Врявата е оглушителна. Ние с моя кочияш обаче сме островче на спокойствието сред целия този шум. Той ми посочва каретата и аз се настанявам. Плюшени седалки, кожена тапицерия, лъскави месингови дръжки и неизтребимата миризма на чесън. Двата благородни златисти коня чакат търпеливо. Един носач дотичва с багажа ми и чувам как го стоварва върху покрива на каретата. После потегляме плавно, напускаме кея и покрай брежната улица навлизаме в оживения град, покрай мраморните палати на митническите чиновници и пълчищата държавни служители от всякакъв ранг, край храмовете на Минерва, Нептун, Аполон и Юпитер. Зелените булеварди ни отвеждат до района на скъпите хотели, разположени между морето и хълмовете. Аз ще отседна на Виа Рома, бяха ми казали, че това е най-модната част на града, място, където отиваш, за да видиш и да те видят. Движим се по улици, които може би са на 2000 години. Представям си, че някога самият Август Цезар е минавал по тях. Нерон. Клавдий, древният завоевател на собствената ми родина. С отдалечаването от пристанището сградите стават по-високи и тесни, мрачни постройки на по 6 и 7 етажа, разположени толкова близко, че не им остава въздух за дишане. Затворените кепенци им придават тайнствен и малко плашещ вид. Тук там между тях се срещат и по-широки и ниски сгради с малки градинки, без съмнение разкошните домове на търговци, могъщи вносители и износители, на които се крепи благоденствието на Неапол. Ако семейството ми живееше тук, сигурно и нашата къща щеше да е като тях. Ала ние сме британци и нашата красива изящна къща се издига насред свежа зелена морава в прекрасния Корнуол, а аз съм само турист тук, дошъл за пръв път да види Италия, след като краят на Втората война за обединение позволи свободното пътуване между различните части на империята. Гледката така ме е омагьосала, че очите започват да ме болят от взиране. Керамични сакси и сярки червени и оранжеви цветя, прикрепени към стените на къщите, пъстри знамена на високи пилони пред магазините, серги, отрупани с непознати плодове и зеленчуци на високи зелени и пурпурни камари. От стените на някои сгради висят избелели транспаранти с литографски портрети на стария император Лауреол и на внука му Максенций Август, съвсем наскоро наследил престола, а под тях се четат патриотични и хвалебствени надписи. Това е верноподаническа територия, разправят, че неаполитанците обичат империята по-горещо дори от самите римляни. Вече сме на Виа Рома. Величествен булевард, дума да няма, по-великолепен от всичко,
което съм виждал в Лондон и Паризи, широка алея с неестествено зелени, сякаш лакирани храсти и дървета, а от двете и страни се издигат високи хотели с изкрящи фасади от розов и бял мрамор, лъскави магазини и красиви сгради с луксозни апартаменти. Навсякъде по тротуарите са изнесени масички и всички кафенета до едно са претъпкани. Докато минавам край тях, до мен долита весело бъбрене и жизнерадостен смях, звън на чаши. Табелите на хотелите се редят една след друга и напомнят за историята на империята. Все велики имена – Адриан, Марк Аврелий, Август, Максимилиан, Луций Агрипа. Накрая и Тиберий. Хотел като всички останали, нито по-добър, нито по-лош. Сграда с бяла фасада в стила на класическото възраждане, разположена удачно в луксозен район с елегантни магазини и ресторанти. Младежът на рецепцията говори безупречен британски. Оглеждаме високомерно от главата до петите. Зяпа златните ми гривни и дългите увиснали мустаци, сравнява ги с снимката на паспорта, където съм по-късо подстриган, накрая решава, че това наистина съм аз, Цимбелин Ветрови и Скапулан от Лондон и Каратакус Хаус в Корнуол, и дава знак на един фацт с хино да вземе багажа ми. Апартаментът е чудесен, две стаи на ъгъл с високи тавани, прозорците гледат към залива от едната страна и вулкана от другата. Пиколото ми показва как се пускат крановете на ваната, къде е нощната лампа и шкафчето с напитките, приглажда завивката на леглото. Давам му златен солид, да не би някой да си помисли, че един Скапулан от Каратакус е стиснат, но той го прибира така спокойно, сякаш съм му подхвърлил медна монета. Пиколото си тръгва, аз заставам до прозореца и дълго се наслаждавам на гледката на града и изкрящия залив. Никога не съм виждал такова великолепие, широките булеварди, храмовете, амфитеатрите, блещукащите кули и претъпканите пазари. А това е само Неапол, вторият по важност град в Италия. Редом с него нашият любим Лондон е затънтена провинциална дупка. Щом Неапол е такъв, какъв ли Рим? Чувствам се странно обезпокоен. Подозирам, че това непознато усещане вероятно се нарича смирение. Аз съм син на богат човек, мога да проследя родословието си чак до кралете на Древна Британия, получил съм добро образование с блестящи атестации по история и литература в Кантабриге. Но какво значение има това тук? Сега съм в Италия, сърцето на вечната империя, и съм само един едър на хакан келт от покрайнините на цивилизования свят. Тези хора сигурно си мислят, че у дома ходя с кожена пола и натривам косата си с свинска мас. Чувствам, че в тази страна може би ще открие нещо, затаено дълбоко в мен. Това ще бъде ново преживяване, но нали с тази цел съм дошъл в Италия, в Рома Матер, за да търся нови преживявания. Когато излизам след обед да се поразходя, магазините са затворени и наоколо не се мярка жива душа, ако не се смятат тълпите в кафенетата и ресторантите. В този горещ град по обед търговията заспива и се събужда отново над вечер, похлад. По витрините могат да се видят всевъзможни стоки от всички краища на империята, Африка, Индия, Галия, Испания, Британия и дори близката част на Азия, че и отвъд нея, от Китай и Япония, където живеят дребни хора с странни скосени очи. Дрехи последна мода, старинни бижута, хубави обувки, мебели, скъпи предмети от всякакъв вид. Да, това наистина е страна на изобилието. Сега, когато войната най-сетне е свършила, от наново покорените провинции към Италия пак е потекла реката от подбрани стоки. Продължавам да вървя. Вярно като че няма край. Край има, разбира се, името и подсказва къде е крайната точка, в самия Рим, великата столица. Не е вярно, че всички пътища водели към Рим, но този наистина отвежда до там. Ако продължа да вървя, улицата рано или късно ще ме отведе до града на Седемте хълма. Време за това обаче нямам, трябва да започна завоюването на Италия по лесния начин, отначало от Неапол, после да се придвижвам на север, докато се изправя лице в лице с огромното предизвикателство, града на Цезарите. От кафенетата започват да излизат хора. Някои се обръщат и ме зяпат, както аз бих зяпал слон или жираф по улиците на Лондон. Никога ли не са виждали британец? Светлата коса ли ги очудва толкова? Или ръстът и широките ми плещи? А може би златната обица и тежката златна гривна от келтското възраждане? Побутват се, шепнат си и се усмихват. Аз им отвръщам с благосклонна усмивка. Добър ден, брати римляни, изкушавам се да им кажа. Ала те сигурно биха се изкикотили на моя латински с британски акцент или на неумелите ми опити да говоря техния нелитературен романски. В хотела ме чака вест.
Баща ми, благословен да е, е разпратил препоръчителни писма до някои представители на местната аристокрация с молба да ме посрещнат и да улеснят представянето ми пред римското общество. Преди да изляза от хотела, бях пратил съобщение до някои от хората, с които възнамерявах да се запозная, и ето че вече имаше отговор. Канеха ме най-сърдечно на вечеря във вилата на Марцел Домициан Фронтин, според баща ми притежаващ половината лозя между Неапол и Помпей, а брат му Касий бил един от героите на неотдавнашната война. В 8 вечерта пред хотела щеше да ме чака карета. Изпълваме странна радост. Тези хора искат новопристигналия дварварин да се чувства като у дома си още първия ден на пристигането си. Е, корабите на Фронтин всяка година доставят 10 000 касетки с сладки вина за складовете на баща ми в Лондин, а това далеч не е дребна работа. Само че тази вечер няма да се говори за търговия. Първо, защото знам съвсем малко за търговията на баща ми, но най-вече защото сме патрици и трябва да се държим като такива. Домакинът ми е от древна сенаторска фамилия, а в моите вени тече кръвта на британски крале, или поне баща ми твърди така. Името ми го доказва. Каратак, Касевелаун, Тинком, Тогодум, Прасотак, неведнъж съм чувал баща ми да споменава имената на тези велики келтски вождове, а най-често от всички, кралица Картамандуа от бригантите. Е, Картамандуа побързала да подпише съглашение с римските нашественици и пратила във вериги в Рим Каратак, с когото управлявали заедно. Но е било много отдавна и ние, британците, от тогава много пъти сме усмирявани и вече сме разбрали, че силата и славата обитават вечния град и така ще бъде до свършека на света. Изкъпвам се и се обръсвам. Намазвам косата си, не с свинска маса естествено. Избирам много грижливо какво да облека, коприне на византийска туника и също такъв шарф, тънки гамаши от ален египетски лен, прекрасно изработени сирийски сандали. И, разбира се, златната обица и масивната гривна, на които дължа варварския си вид, но тъкмо това ме прави толкова интересен за публиката. Когато излизам от хотела, каретата ме чака. Нубийски кочияш, облечен в малиново тюркуазе на ливрея, бели арабски коне, а самата карета е от абанос, инкрустиран с слонова кост. Достойна за император. А Фронтин е бил патриций, при това не от столицата. На какво ли се возят тогава цезарите, щом Фронтин праща такова возило на никому неизвестен младеж от затънтената провинция? Пътят криволичи нагоре към хълмовете. Над града е надвиснал облак и слънцето се процежда през него като златен дъжд. Заливът блести. В далечината се мержелеят тайнствени сиви острови. Вилата на Марцел Домициан Фронтин е разположена сред толкова голям парк, че ни трябват 15 минути да стигнем до нея, след като сме минали през огромната желязна порта. Постройката е лека и изящна, а елегантната архитектура умело прикрива огромните й размери. Навсякъде цъфтят прекрасни дървета и храсти и ароматът им е аромат на приказно богатство. Започвам да се питам дали тези 10 000 касетки имат някакво значение за този човек. Ала самият Фронтин е земен и приветлив, набито плешивяващ мъж с обаятелна усмивка и непринудени маниери. Слизам от каретата и той пристъпва насреща ми. Аз съм Марчело Домициано, изрича на романски и с широка усмивка ми протяга ръка. Добре дошъл в моя дом, скъпи приятелю Цимбелин. Марчело Домициано. Използва романската форма на името си. Ние в провинциите си служим претенциозно с латински имена, като понякога ги смесваме с местните британски, галски и тевтонски. Тук, в Италия, аристократите имат привилегията да се назовават с древните си латински фамилии, но Фронтин се е издигнал над нея. Мога да го наричам Марчело, а той ще се обръща към мен с Цимбелин. Много бързо ставаме приятели или поне той иска да се чувствам така, а едва съм пристигнал. Гостите вече са се събрали на прохладната открита тераса с изглед към градския център далеч долу в ниското. 15-20 души, красиви мъже и зашеметяващи жени, и всички бъбрят и се смеят като онези хора в кафенетата. Дъщеря ми Адриана, представя я Фронтин. Приятелката е Луцила, гостенка от Рим. И двете са невероятно красиви. Близостта им ме замайва. Красотата им кара сърцето ми да бие очестено, парфюмът им ме опиянява. Фронтин се отдалечи, аз така и не разбрах коя е дъщерята и коя, приятелката й, и гледам объркан ту едната, ту другата. Момичето от лявата ми страна е здраво и пищно, с резки черти, бледа кожа и огнено-червена коса, а кадриците й са подредени по начин, който сигурно е прекопирала от някой древен стенопис.
Другата е по-висока, мургава и стройна, почти крехка, с тежък нанис от сини керамични манисте на врата и тъмни кръгове под очите. Въпреки това е някак гладка и мека и излъчва нещо египетско. Решавам, че сигурно червенокосата е дъщерята на Фронтин. Оказва се обаче, че греша, защото мургавата се обръща към мен, не на романски, а на латински. За нас е чест да ви посрещнем в дома си, уважаеми господине. Баща ми казва, че сте от царско потекло. Чудя се дали не ми се присмиват. Виждам обаче, че и двете ме оглеждат от главата до петите, сякаш съм статуя в някакъв музей. Във всеки случай името ми е царско, отвръщам. Цимбелин, може да сте го срещали в историческите книги. Конобелин. Той е баща на краля Воин Каратак, когато първият император Клавдий залавя и после освобождава. Баща ми доста се е потрудил, докато проследи родословието ни чак до там. Усмихвам се обезоръжаващо и виждам, че са ме разбрали добре. Аз просто описвам глупавите претенции на един провинциален търговец, нищо повече. Преди колко време е било това? Пита червенокосата Луцила. Проучването на родословието ли? Не, залавянето и помилването на великия ви прадядо. Ами, поколебавам се. Нали току-що казах, че е било по времето на Клавдий I? Тя обаче пърха с ресници насреща ми, сякаш не е чувала за история. Преди около 18 века, малко след създаването на империята, Клавдий I е четвъртият от цезарите. Петият, ако броите Юлий Цезар за император. Така би било правилно според мен. Колко добре сте осведомен. Изрича със смях Адриана. Да, когато става дума за история, а за други неща, не чак толкова добре за съжаление. Много ли ще пътувате из Италия? Пита Луцила. Искам да разгледам околностите на Неапол естествено. Помпей и другите древни градове, после няколко дни на Капре. След това ще замина за Рим, а може би и по насевер, в Етрурия, Венеция, Медиолан. Искам и се да ги видя всичките. Можем да пътуваме заедно, предлага Луцила. Тръсва го е и така, направо, без капка притеснение. И сега в раздалечените и умни очи няма наивност, а трепка игриво пламъче. Чувал съм, разбира се, че римлянките са такива, но все пак съм слисан от дързостта и не знам какво да отговоря. Тогава около мен се струпват останалите. Марцел Фронтин ме представя, замеряме с имена, и то толкова бързо, че не успявам да запомня лицата зад тях. Енрико Джуньо, граф на Пауси Липон, и графиня Емилия. Синът ми Друзо Тиберио и приятелят му Ецио. Квинтило Фабио Потеолано. Вителино Ди Портофино. Съпругата му Клавдия и дъщеря му Криспина. Траяно Гордиано Тертуло от Капре, Марко Лупио Африкано, Сабина Метела Арбория. Имената като че нямат край. Само едно от тях приковава вниманието ми. Брат ми Касио, казва Фронтин. Строен мургав мъж с очи като антрацит. Героят от войната, Касий Луций Фронтин. Понечвам да го поздравя, но домакинът вече е преминал към следващия. Хората като че изникват от въздуха. Прошепвам на Адриана. Баща ви целият Неапол е поканил. Само по-интересните, подсмихва се тя. Не се случва всеки ден да ни гостува британски крал. Неаполитанските аристократи се тълпят около мен и ме обсипват с въпроси, без да се надяват на отговор. Някои говорят романски, други латински. Колко време ще остана в Неапол? Смятам ли да посетя други места? Кое е събудило интереса ми към Италия? Как се развива Британия? Радва ли се на благоденствие? Всички ли говорят само британски, или се използва и латински? Има ли нещо в Британия, което си заслужава да се види? Прилича ли британската кухня на италианската? И така нататък. Не смогвам да отговоря на всички въпроси, но се опитвам. Благодарен съм, че съм се родиляк и издръжлив. И все пак накрая толкова се уморявам, че трудно разбирам разговорния им романски и минавам към стария, чист латински с надеждата и те да сторят същото. Някои го правят, други не. Луцила и Адриана са до мен през цялото време на изпитанието и аз съм им благодарен за това. Разбирам, че тези хора гледат на мен като на нова играчка, която известно време се радва на необикновен интерес, после бива захвърлена. Вятърът от към морето става по-хладен и гостите постепенно се изтеглят от терасата във вътрешността на къщата. Огромната стая, в която се озоваваме, гледа към атриума, където вероятно ще бъде сервирана вечерята. Елате, подканяме Адриана. Ще ви запозная с Чичо Касио.
Прочутият генерал е в другия край на залата и безстрастно слуша разгорещения спор на брат си с един от гостите. Облечен е с прилепнала униформа в защитен цвят, а гърдите му са окичени с ордени и ленти. Другият мъж, доколкото си спомням, е графът, когато домакинът свойски нарича Енрико Джуньо. И както успявам да схвана, спорят не за какво да е, а за съдбата на Рим. Графът твърди, че империята трябва да си остане цяла, нещо, в което едва ли някой се съмнява сериозно, особено след обединението. Ала от зачервеното лице и нетърпението на Марчело Домициано заключавам, че между двамата мъже има сериозно разногласие, макар да не ми е ясно в какво се състои то. Прочутият генерал сякаш е заспал прав въпреки целия шум и глъчка, много полезно свойство по време на затишие в някоя дълга битка, и само от време, на време клепачите му потрепват и тъмните му очи проблясват като въдлени. Аз се колебая, но Адриана ме побутва да вървя. Да, да, Цимбелин. Възкликва Фронтин, също забелязал колебанието ми. Елате да ви запозная с брат ми. Вероятно спорът е станал твърде разпален и едно примирие му е добре дошло. Графът тутък си се успокоява, проявявайки поразително патрицианско самообладание, и отново става любезен. Кимва ми, потупва Адриана и Луцила по рамото и се отдалечава да търси нещо за пиене. Фронтин, все още зачервен, но ведър както винаги, ме представя на брат си. Нашият британски приятел. За мен е чест, ваше превъзходителство, изричам и се покланям на Касий Луций Фронтин. Оставете тези формалности, казва Чичо Касий. Не сме в казармата. Гласът му е тънък и рязък като острие на нож, но усещам, че се опитва да бъде любезен. За миг онемявам от благоговение само защото стоя до такъв велик човек. Представям си как този дребен слаб мъж снове неуморно между Дакия и Галия и потушава пожарите на метежа навсякъде, където мине. Неукротимият генерал, спасителят на империята. Скоро тя ще бъде обхваната от нов пожар и аз съм застанал много близо до тлеещата жарава, но още не го знам. Касий Фронтин ме оглежда, сякаш ми взема мярка за униформа. Кажете, всички британци ли сте такива едри? Аз съм малко по-едър от средното. Чудесно! В началото на войната за малко да нахлуем във вашата провинция. Ако цялата ви армия е от такива мъже, никак нямаше да ни е лесно. Искали сте да влезете в Британия ли, ваша светлост? Попита Луцила. Точно така, отвръща той с мимолетна ледена усмивка. Превентивен удар, защото подозирахме, че Британия кокетира с метежниците. Примигвам насреща му с лисан и усещам как ме обзема раздразнение. Защо ни настъпва по мазола? Това не би могло да е истина, ваша светлост, заявявам. Ние, британците, сме верни поданици. Да, разбира се. Но все пак съществуваше някакъв риск. На нас ни се струваше, че вероятността е едно към едно. Моментът беше много деликатен. В крайна сметка командването реши да пратим няколко легиона, колкото да поддържат реда. Предполагам, че не помните това време. Аз още стискам недокоснатата чаша с вино и сега отпивам дълга глътка. В разрез с всяко приличие чувствам непреодолима нужда да защитя моите хора и заявявам сковано. Уверявам ви, генерале, че съвсем не съм толкова млад, колкото ви се струва, и твърдя, че никога не е съществувала и най-малка вероятност Британия да се присъедини към метежниците. Никога. В тези ужасни очи трепва нещо, което не мога да определя. Интерес? Или раздразнение? Да, сега това се вижда ясно. Но тогава, в началото, работите изглеждаха други. А вие на колко години бяхте, когато избухна войната, момчето ми? Мразя да ме покровителстват и трябваше да му го покажа. На 17, ваша светлост. И служех в 12-ти британски легион, командван от Елия Титана Ригисамус. Бил съм в Галия и Лузитания. С въздушния корпус. Аха, кимна той. Очевидно го бях сварил неподготвен. Е, явно не съм ви преценил правилно. Не само мен, а и всички нас. Каквито и слухове да сте чули за нелоялността на британците в онези смутни времена, всичко е било вражеска провокация. Да, без съмнение, изрича генералът. Без съмнение. Тонът му е доброжелателен, но очите му са по-ярки и по-каменни от всякога, а устните му едва помръдват. Адриана Фронтина ужасено ми сигнализира с поглед да сложа край на тази словесна престрелка, а червенокосата и приятелка Луцила като че от сърце се забавлява.
Марцел Фронтин се е обърнал настрана, може би непреднамерено, давайки нареждания на слугите. Аз обаче безразсъдно се хвърлям право в устата на вълка. Ваша светлост, ние, британците, сме също толкова римляни, колкото и всеки друг в империята. Или смятате, че още тъгуваме по националната си идентичност от времето на Клавдий? Касий Фронтин не отговаря веднага, а ме оглежда малко загрижено. Да, казва накрая. Всъщност така смятам. Но това не е най-важното. Всички, които по едно или друго време са се озовали в границите на империята, някъде дълбоко в себе си тъгуват по миналото, колкото и да се бият в гърдите, че са римлянин. Тевтонци, британци, испанци, гали, всички. Тъкмо за това за по-малко от век се случиха два пробива в системата, не мислите ли? И все пак, момче, аз ни най-малко не се съмнявам във верността на вашите хора. Това беше просто необмислено изказване. Хиляди извинения, приятелю. Той поглежда чашата ми, която неизвестно кога съм пресушил. Имате нужда от още едно, нали? Аз също. Той щрака с пръсти по посока на минаващия слуга. Момче, донеси ни вино. Кой знае защо, имам усещането, че разговорът ми с героя Касий Фронтин не се е получил и търся начин да се измъкна. Поглеждам безпомощно Адриана, която тутък си схваща намека и се намесва. Цимбелин вече ви отне достатъчно време, Чичо. Пък и виждам, че кметът е пристигнал. Трябва да му представим госта. Да, наистина трябва, преди още повече да съм объркал работите. Отново се покланям и се извинявам, а Адриана и Луцила ме хващат за ръце и ме помъкват към другия край на залата. Много ли бях противен? Питам. Чичо ми обича хората, които показват характер, отвръща Адриана. В армията никой не смее дори да го заговори. Но не бях ли много груб, все пак той е голям човек, а аз съм обикновен гост от провинцията. Той беше груб. Разпалено възкликва Луцила. Да нарича хората ви предатели. Как можа да каже подобно нещо? И после ненадейно прошепва в ухото ми, утре ще ви заведа в Помпей. Там няма да ви е толкова скучно като тук.